Част 2. Младата дама от Темплтън. Маниерите – най-удачният метод за съзидание. Ралф Уолдо Емерсън. Глава 5. Сградата на Академия Темплтън за млади дами се намираше на Пето Авеню и приличаше на голям кит, изделан от сив камък. Училището бе препоръчено от Хамилтън Удуърт, адвоката на Кейн. Макар че в него обикновено не приемаха девойки на възрастта на кит, Елвира Темплтън бе направила изключение за героя от Мисионари Рич. На третия етаж, кит колебливо стоеше пред прага на стаята, в която щеше да се настани и изучаваше петте момичета, облечени в еднакви тъмносини рокли с бели яки и маншети. Те се бяха скупчили до прозореца на стаята и наблюдаваха улицата долу. Не й се наложи да чака дълго, за да разбере в какво се бяха вторачили. О, Елзбет, той не е ли най-красивия мъж, когато някога си виждала? Девойката, наречена Елзбет, въздъхна. Тя бе с лъскави кестеняви кадрици и красиво, свежо лице. Представете си, той беше точно тук, в академията, и не позволиха на никоя от нас да слезе долу. Каква несправедливост! И добави скикот, баща ми казва, че той не е истински джентълмен. Още смях. Едно много красиво момиче с руса коса, което напомни на кит за Дора Ван Нес, каза. Мадам Рикарди, оперната певица, се била побъркала от отчаяние, когато той заявил, че се мести в Южна Каролина. Всички чуха за това. Тя му е любовница, нали знаете? Лилит Шелтън. Възкликнаха момичетата в престорен ужас и Лилит ги изгледа презрително. Ама че сте наивни. Толкова изкусителен мъж като Байрон Кейн има десетки любовници. Не забравяйте това, което решихме, предупреди една от останалите. Дори и да му е повереница, тя е южнячка, и всички ние трябва да я мразим. Кит беше чула достатъчно. Ако това означава, че никога няма да ми се наложи да говоря с вас, глупави патки, толкова по-добре за мен. Момичетата дружно се обърнаха и ахнаха. Кит почувства погледите им по грозната си рокля и ужасната си шапка. Още една точка в дългия списък с обиди и оскърбления, нанесени от Кейн. Махайте се. Вън. Всички вие. И ако хвана някоя от вас отново тука, ще изритам клещавия задник така, че да се озове направо в ада. С ужасени писъци девойките избягаха от стаята. Всички, с изключение на една. Тази, която бяха нарекли Елзбет. Тя се тресеше от страх, пухкавите й устни трепереха, а очите й станаха големи колкото чайни чаши, пълни със сълзи. Ти, какво, глуха ли си? Казах ти да изчезваш. Аз не мога. Защо, по дяволите, да не можеш? Аз живея тук. О, чак сега Кит забеляза, че в стаята има две легла. Сладкото лице на девойката ясно говореше за природна доброта и Кит не намери сили да продължи с нападките си. Но в същото време тя си оставаше враг. Ще трябва да се пренесеш в друга спалня. Мисис Темплтън не разрешава. Вече я попитах. Кит изруга, повдигна полите на роклята си и се тръщна на леглото. И откъде този късмет да си заедно с мен в една стая? Заради баща ми. Той е адвокат на мистер Кейн. Аз съм Елзбет Удуърт. Бих казала, че за мен е удоволствие да се запознаем, но и двете знаем, че това ще е лъжа. Аз по-добре да изляза. Направи го. Елзбет изтича от стаята. Кит се намести по-удобно на възглавницата и се опита да си представи как ще оцелее през следващите 3 години. За поддържане на дисциплината, Академия Темплтън използваше система от наказателни точки. За всеки 10 точки девойката биваше затварена в събота, за един ден, в стаята си. До края на първия си ден, Кит бе натрупала 83, за напразното споменаване името на Господ, веднага се получаваха 10 точки. До края на първата седмица вече бе загубила броя им. Мисис Темплтън извика Кит в кабинета си и я заплаши с изхвърляне от училището, ако не започнеше веднага да спазва правилата. Да присъства задължително на занятия. Да облече една от двете униформени рокли, които й бяха дали. Да внимава как говори. Дамите не казваха това или считам. Те характеризираха обектите като маловажни, а не безполезни като жабешка плюнка. И най-вече, никога не ругаеха. Кит стоически понесе разговора, но вътрешно се тресеше от ужас. Ако старата кокошка я изгонеше, девойката щеше да наруши споразумението с Кейн и щеше да загуби плантацията завинаги. Тя обеща да сдържа нрава си, но с всеки следващ ден и ставаше все по-трудно да следва добрите си намерения.
Беше с 3 години по-голяма от съученичките си, но знаеше много по-малко от всички тях. Те се присмиваха зад гърба и на неравно подстриганата й коса, и се кискаха, когато застъпваше роклята си с стола. Един ден, учебника й по френски се оказа с залепени страници, а друг, нощницата й завързана на възли. Винаги бе преминавала през живота размахвайки юмруци, но вече се налагаше да премисля всеки свой жест. Вместо веднага да си отмъщава, запомняше обидите и ги запазваше в себе си, за да може да ги прехвърля отново през паметта си през нощта, докато лежеше в леглото. Някой ден Байрон Кейн щеше да й плати за всичко. Елзбет продължаваше да се държи като изплашена мишка всеки път, когато Кир бе наблизо. Макар да бе отказала да вземе участие в преследването на южнячката, тя бе твърде плаха, за да спре другите момичета. Доброто й сърце се възпротиви срещу несправедливостта, след като разбра, че Кит не е толкова свирепа, колкото изглеждаше на пръв поглед. Всичко е безнадеждно, призна й Кит една вечер, след като бе настъпила полата на униформената си рокля по време на урока по танци и бе съборила от пиедестала една китайска ваза. Никога няма да се науча да танцувам. Говоря твърде високо, мразя да нося поли, от всички музикални инструменти умея да свира само на дрънбой звезда, и щом видя Лилит Шелтън не мога да се възпра да не я наругая. Звезда дрънбой бръмчило, музикален перкусионен инструмент. Б. Пехре. Огромните очи на Елзбет се разшириха тревожно. Трябва да бъдеш по-мила с нея. Тя е най-популярното момиче в училището. И най-противното. Но тя едва ли го прави нарочно. Мисля, че грешиш. Ти си прекалено добра, за да видиш недостатъците от другите хора. Дори в мен. Аз. Сама знаеш. По-лоша от мен едва ли ще намериш. Ти не си лоша. Да, такава съм. Но не съм толкова отвратителна, колкото останалите момичета в това училище. Мисля, че ти си единственият порядъчен човек тук. Не е вярно, отвърна Елзбет искрено. Повечето от тях са невероятно мили, ако им дадеш шанс. Ти си толкова свирепа, че ги плашиш. Настроението на Кит се повдигна малко. Благодаря. Да си призная честно, не разбирам как някой може да се бои от мен. Провалих се във всичко, което направих тук. Не мога да си представя, как ще издържа следващите 3 години. Татко не ми спомена, че ще трябва да останеш толкова дълго. Тогава ще бъдеш на 21, прекалено възрастна, за да ходиш на училище. Знам, но нямам друг избор, въздъхна Кит и се зави с сивото вълнено одеяло. Не беше в характера и да споделя, но днес чувстваше самотата си особено остро. Някога обичала ли си нещо толкова силно, че да си готова да го защитиш с цената на всичко? О, да. Малката ми сестра Агнес. Тя не е като другите деца. Въпреки, че е почти на 10, още не може да чете и пише, но за това пък е толкова сладка. Не позволявам на никого да я наранява. Тогава ме разбираш. Кажи ми, Кит. Кажи ми, какво не е наред. И така, Кит и разказа за Райзен Глори. Описа къщата и полята, разказа за Софрон и Айели. Опита се да представи на Елзбет начина, по който дърветата променяха цвета си в зависимост от дневната светлина. След това и разказа за Байрон Кейн. Не всичко. Елзбет никога нямаше да разбере защо се бе престорила на помощник коняр, защо се бе опитала да го убие, да не говорим за предложението й, да му стане любовница. Все пак и каза достатъчно. Той е самият дявол и не мога да направя нищо по въпроса. Ако ме изгонят от тук, ще продаде плантацията. Ако успея да изкарам следващите 3 години в пансиона, все пак ще трябва да почакам докато навърша 23, когато ще получа права над парите от попечителския ми фонд, за да я откупя обратно. Колкото по-дълго чакам, толкова по-трудно ще го осъществя. Нима няма начин да използваш парите преди това. Само ако се омъжа, което няма да стане. Но Елзбет бе дъщеря на адвокат. Ако се омъжиш, тогава парите ще ги контролира съпруга ти. Такъв е законът. Не можеш да ги харчиш без негово разрешение. Кит равнодушно повдигна рамене. Всичко това са далечни предположения. Не се е родил още мъжът, на когото съм готова да подаря свободата си. Освен това, не съм възпитана да стана нечия съпруга. Единственото, което мога да правя, е да готвя. Елзбет и съчувстваше, но практическите съображения надделяха. Ето защо всички ние сме тук. Да се научим как да бъдем достойни съпруги.
Младите дами от Академия Темплтън са известни с най-успешните бракове в Нью-Йорк. Това прави момичетата завършили училището много специални. Дори мъже от изтока идват, за да присъстват на бала по случай завършването им. Безразлично ми е, дори да идват и от Париж, Франция. Мен на никакъв бал няма да ме видиш. Но Елзбет бе обзета от вдъхновение и не й обърна никакво внимание. Всичко, което ти е необходимо, е да си намериш подходящ съпруг. Някой, който ще те направи щастлива. Тогава всичко ще бъде прекрасно. Няма да бъдеш повече повереница на мистер Кейн и ще си получиш парите. Ти си много сладко момиче, Елзбет, но трябва да ти кажа, че това е най-глупавата идея, която някога съм чувала. Разбери, женитбата означава, че съм длъжна доброволно да дам на някакъв си мъж своето състояние. Ако избереш подходящия човек, парите могат да останат в ръцете ти. И преди да се ожените, ще го накараш да ти обещае, че ще ти купи Райзън Глори като сватбен подарък. Тя плесна с ръце, обхваната от ослепително видение. Само си представи, колко романтично би било да се върнете направо в плантацията след медения месец. Меден месец и съпруг. Елзбет като че ли говореше на чужд език. Това са пълни глупости. Че кой мъж ще поиска да се омъжи за мен? Стани. Гласът на Елзбет внезапно прозвуча като този на Елвира Темплтън, и Кит неохотно се изправи. Елзбет прекара пръст по бузата й. Ти си прекалено слаба, а косата ти е ужасна. Разбира се, тя ще израсте, добави успокояващо, има прекрасен черен цвят и е много мека. Дори и сега може да изглежда добре, ако се подравни. Очите ти са прекалено големи за лицето ти, но си мисля, че това е, защото си толкова клещава. Бавно завъртя Кит в кръг. Някой ден ще станеш красавица, така че не трябва да се притесняваш за това. Кит се намръщи. А за какво да се притеснявам? Но Елзбет не се страхуваше вече от нея. За всичко останало. Трябва да се научиш да ходиш, да говориш, кога да кажеш нещо и още по-важно, кога да премълчиш. С една дума, всичко, което се изучава в тази академия. Имаш късмет, че мистър Кейн е отделил толкова голяма сума за гардероба ти. Че за какво ми са нужни туалети? По-добре да си купя кон. Конете, за разлика от училището, няма да ти помогнат да си намериш съпруг. Не знам как да го направя. До сега не съм постигнала особен успех. Не, не си, с дяволите усмивка отвърна Елзбет. Но до сега не съм била до теб, за да ти помагам. Идеята беше глупава, но в душата на Кит се появи искрица надежда. Вярна на дадената дума, Елзбет удържа на обещанието си и с ентусиазъм се зае с приятелката си. Подстрига косата и с миниатюрни ножички и помогна по предметите, по които беше изостанала. Постепенно Кит престана да събаря вази по време на танците и откри страстта си към иглата, но не да бродира ръкоделие, което ненавиждаше, а да пришива екстравагантни детайли към туалетите си, като например, към училищната униформа, за което се даваха 10 наказателни туки. Освен това с лекота освояваше френския и започна да помага на момичетата, които доскоро и се подиграваха. Към Великден, планът на Елзбет да си намери съпруг вече не изглеждаше смехотворен и всяка вечер, преди да заспи, Кит обичаше да си мечтае как скоро плантацията щеше да й принадлежи завинаги. Кой би повярвал? Сега, когато Софрония не беше вече готвачка в Райзън Глори, а икономка на плантацията, задълженията й се увеличиха. Тя пъхна писмото на Кит в инкрустираното махагоново бюро, където съхраняваше домакинската книга с разходите и се загърна плътно в шала си, за да се предпази от февруарския студ. Приятелката й бе в Академия Темплтън от 7 месеца и като че ли най-накрая се бе примирила с съдбата си. Софрония тъгуваше за нея. Кит бе по-детски наивна, но разбираше много от нещата, които оставаха непонятни за другите хора. Освен това бе единственият човек на света, който я обичаше. Наистина, почти винаги успяваха да се скарат, дори и в писмата си, а това беше първото, което получи за последния месец. Мислеше да седне и веднага да й отговори, но после реши да изчака. Изглежда писмата й само разяряваха Кит. Вместо да се зарадва, когато я уведомяваше, че под доброто управление на Кейн плантацията се възстановява, приятелката я обвиняваше в съюз с врага. Софрония огледа уютния хол, любовайки се на новата розова дамаска на дивана и играта на слънчевите лъчи върху плочките от делфтски фаянс пред камината.
Всичко блестеше излъскано с пчелен восък, усещаше се мириса на нова боя и положени грижи. Понякога се мразеше за това, че работи от сутрин до вечер, за да върне отново красотата на дома. Работеше до изтощение заради този мъж, сякаш никога не бе имало война и тя все още бе робиня. Наистина, сега и плащаха за това и то много повече отколкото на всяка друга икономка в областта. И все пак, не беше удовлетворена. Огледа се в огледалото с позлатена рамка, поставено между два прозореца. Никога не бе изглеждала по-добре. Редовното хранене бе смекчило гловатите черти на лицето и закръглило острите ъгли по тялото й. Носеше дългата си коса прибрана и високо вдигната. Модната прическа увеличаваше и без това немалкия й ръст. Но това й харесваше. С екзотично скосените си златисти очи и бледо карамеления цвят на кожата, приличаше на амазонките нарисувани в книгите, които бе намерила в библиотеката. Намръщи се, когато огледа простата си рокля. Искаше да има рокли, шити от модни шивачки. Искаше да има парфюми и коприна, да пие шампанско от кристални чаши. Но най-много от всичко желаеше да има собствен дом, като един от онези уютни и боядисани в пастелни тонове в Чарлстън, с собствена прислуга, където да се чувства сигурна и защитена. И съвършено точно знаеше как да постигне тази своя мечта. Трябваше да направи това, от което най-много се ужасяваше. Вместо да бъде икономка на белия мъж, трябваше да му стане любовница. Всяка вечер, докато сервираше вечерята на Кейн, тя съблазнително поклащаше бедра и потъркваше гърди в рамото му. Понякога успяваше достатъчно да забрави за страха си от белите мъже и да забележи колко е красив, да си напомни, колко мило се отнася с нея. Но той бе твърде огромен и твърде силен, за да се почувства спокойна в негово присъствие. Независимо от това, тя кокетливо прекарваше език по устните си, за да ги навлажни, хвърляше му съблазняващи погледи и прилагаше всички трикове, на които бе принудена сама да се научи. Неочаквано в мислите й се появи образа на Магнус Оуен. Дяволите да го вземат? Мразеше начина, по който я гледаше с тъмните си очи, като че ли я съжаляваше. Мили, благословен Исусе, и ако това не бе достатъчно да си умреш от смях, Магнус Оуен, който изгаряше от желание по нея, имаше наглостта да я съжалява. Полазиха я неволни тръпки, когато си представи мощните бели бедра обхванали златисто карамелените й крака, но се принуди да не мисли за предстоящото изпитание. Нима Магнус действително си въобразяваше, че ще му позволи да се докосне до нея, на него или на който и да е друг негър. Нима той си мислеше, че тя бе положила всички усилия да усъвършенства себе си, наблюдавайки белите дами от Ръдърфорд, само за да се хвърли в обятията на негър, който не можеше да я защити. Малко вероятно, особено в прегръдките на такъв, чието очи я пронизваха и стигаха до най-потайните кътчета на душата й. Софрония се отправи към кухнята. Съвсем скоро щеше да има всичко, което желаеше – дом, копринени рокли, безопасност – и щеше да го постигне по единствения начин, който знаеше, като удовлетвори похотта на белия мъж. Белият мъж, който бе достатъчно силен, за да я закриля. Вечерта бе дъждовна. Силният февруарски вятър виеше в комините и тропаше по капаците на прозорците. Софрония забави крачка пред вратата на библиотеката. В едната си ръка държеше сребърен поднос с бутилка бренди и чаша, а с другата разкопча горните копчета на роклята, за да разкрие нежната изпъкналост на гърдите си. Беше време да направи следващия ход. Пое си дълбоко въздух и влезе в стаята. Кейн повдигна глава от счетоводната книга. Сякаш си прочела мислите ми. Бавно изпъна мощното си дългокрако тяло, стана от коженото кресло и се протегна. Тя не си позволи да отстъпи назад, когато той излезе иззад бюрото, движейки се като голям, свиреп лъв. Кейн работеше от изгрев до залез в продължение на месеци и по лицето му личеше колко е уморен. Вечерта е студена, каза тя и остави подноса на бюрото. Мислех си, че имаш нужда от нещо, което да те топли. Принуди себе си да постави ръка в отвора на роклята си, за да подчертае намека. Той я погледна и тя усети познатата вълна на паника. За пореден път си напомни колко беше добър към нея, макар да знаеше, че в него има нещо опасно, което се таеше под невъзмутимостта и неизменната му учтивост. Погледът на Кейн замря върху пищната игра. Софрония. Тя помисли за копринените рокли и уютния дом. Дом с здрави ключалки. Ше, те. Пристъпи към него и постави длан върху мускулестата му гръд.
Тогава повдигна рамото си и шалът се плъзна до талията й. През последните 7 месеца животът му бе изпълнен с упорита работа и малко удоволствия. Сега отпусна клепача и затвори дългите си изящни пръсти около нейната ръка. Кожата му, потъмняла от слънцето на Каролина, бе по-бронзова от собствената й плът. Той постави другата си длан под брадичката и я повдигна. Сигурна ли си? Принуди се само да му кимне. Той наведе глава и миг преди устните им да се срещнат, зад тях се чу шум. Обърнаха се и видяха Магнус Оуен да стои в рамката на отворената врата. Добродушните черти на лицето му се изкривиха от ярост, когато ги видя вкопчени в прегръдка. Дълбоко от гърлото му се изтръгна ръмжене и той налетя на човека, когато считаше за най-добрия си приятел и който някога бе спасил живота му. Неочакваното нападение изненада Кейн. Той залитна назад и едва успя да запази равновесие. Но веднага дойде на себе си и се приготви за нова атака. Ужасена, Софрония наблюдаваше сцената. Магнус замахна, но Кейн отстъпи на време и вдигна ръка, за да блокира удара. Негърът посегна отново. Този път улучи Кейн в челюстта и той падна. Скочи веднага, но отказа да отвърне на удара. Постепенно Магнус се опомни. Когато разбра, че приятелят му няма да се бие с него, безсилно отпусна ръце. Кейн се взря в очите му, след това погледна Софрония, наведе се и вдигна стола, който бе паднал при борбата. С груб глас нареди. Няма да е лошо да поспиш, Магнус. Утре денят ще е дълъг. После се обърна към Софрония, можеш да си вървиш. Няма да имам повече нужда от теб. Той така наблегна на последните думи, че не остави съмнение в смисъла им. Софрония изхвъркна от стаята. Беше бясна. Магнус бе провалил плана й. В същото време се страхуваше за него. Тук бе Южна Каролина, а той си бе позволил да удари Бял, при това не веднъж, а два пъти. Почти не спа през цялата нощ. Очакваше дяволите в бели чершафи да дойдат за него. Но нищо не се случи. На следващия ден го видя да работи рамо до рамо с Кейн, докато почистваха полето от плевели. Страхът ти се превърна в гореща ненавист. Той нямаше право да се намесва в живота й. Същата вечер, Кейн и нареди да остави брендито му на масичката до вратата на библиотеката. Глава 6. Свежи пролетни цветя изпълваха балната зала на Академията за млади дами Темплтън. Пирамиди от бели лалета бяха поставени пред камините, а на полиците върху тях – кристални вази с букети люляци. Дори огледалата бяха украсени с гирлянди от белоснежни азалии. Погледите на събралите се в балната зала гости бяха устремени към подиума с очарователна, увита в розярка, откъдето трябваше да се появят випускнички 1868 година. Освен родителите на дебютантките, тук присъстваха и членове на най-известните фамилии в Нью-Йорк – Шермерхорн, Ливингстън, няколко Джей и Ван Ранселър. Нито една от грижовните майки не би позволила на сина си да пропусне такова събитие. Това бе първото представяне в обществото на младите дами от Темплтън и най-вече бала на завършилите училището. По-добро място, където да се намери подходяща съпруга, просто не съществуваше. Ергените се бяха събрали на групички из залата. Редиците им бяха разредени от войната, но все още имаше достатъчно, за да удовлетворят молитвите на майките на дебютантките. По-младите мъже излъчваха безгрижна увереност в себе си, независимо, че нечи ръкави на безупречно ушитите фракове висяха празни, а много от тях все още не отпразнували своя 25-ти рожден ден, тежко се подпираха на бастуни. По-възрастните ергени с препълнени портфейли от бума на следвоенната економика, демонстрираха своя успех с диамантени бутониери и тежки, златни веришки на часовниците си. Тази вечер джентълмените от Бостън, Филаделфия и Балтимор за първи път щяха да имат привилегията да се срещнат с най-новите и най-желани дебютантки на Манхатън. За разлика от нью-йоркските им съперници, те нямаха възможността да присъстват на чайните партита и неделните вечеринки, които предшестваха този бал. Затова внимателно се ослушваха, когато местните ергени обсъждаха фаворитките в таз годишната сватбена надпревара. Красавицата Лилит Шелтън би била украса за гостната на всеки мъж и към това щеше да получи 10 000 долара от баща си. Маргарет Стоктън с кривите зъби щеше да донесе 8 000 в брачното си ложе. При това пееше много хубаво, което бе добро качество за една съпруга. Елзбет Удуард струваше само 5 000, но пък беше мила, добра и много хубавка. Тя бе от жените, които не биха причинили на съпруга си никакво огорчение. Определено фаворитка.
Фани Дженингс бе вън от играта. Най-малкият син на Ван Дер Велт бе разговарял вече с баща й. Жалко, цената й бе 18 000 долара. Всичко това продължаваше до безкрайност, една след друга. Когато разговорът незабележимо стигна до резултатите от последния боксов матч, един от бостънските ергени не издържа. А какво стана с тази, за която чух да се говори? Южнячката? По-възрастната от останалите? На 21, доколкото разбрах. Нью-йоркчани дружно сведоха погледи. Накрая един от тях неловко се покашля. Ах, да. Това трябва да е мис Уестън. В този момент оркестърът засвири мелодия от модерния валс приказки от Виенската гора, сигнал за появяване на дебютантките. Мъжете притихнаха. Облечени в бели бални рокли, една след друга младите дами започнаха да се появяват в залата, като минаваха подарката. Всяка замираше за миг, после се покланяше с изящен реверанс. Под бурни аплодисменти, те слизаха по обсипаните с розови листенца стъпала и хващаха под ръка бащите или братята си. Елзбет се усмихна толкова ослепително на най-добрия приятел на брат си, който до този момент я мислеше за голяма досадница, че той веднага промени мнението си. Лилит Шелтън настъпи под гъва на роклята си и едва не умря от срам, но като истинска темплтънска дама, на лицето й продължи да грее лека усмивка. Маргарет Стоктън, въпреки кривите си зъби, изглеждаше достатъчно привлекателна, за да бъде удостоена с вниманието на член от най-процъфтяващия клон на фамилия Джей. Катрин Луис Уестън. В средите на нью-йоркските джентълмени настъпи почти незабележимо раздвижване, леко накланяне на глави, неясен шепот. Ергените от Бостън, Филаделфия и Балтимор усетили, че става нещо необичайно, устремиха погледи към арката. Кит бавно излезе от сянката и спря на горното стъпало. Мъжете веднага забелязаха колко различна изглежда от другите. Тя не беше опитомена домашна котка, която би се свила на кълбо в мъжките крака или би топлила домашните му пантофи до неговото завръщане. Тази жена бе предопределена да запали огън в кръвта на мъжа. С блестящи черни коси, вдигнати високо с сребърни гребени и кадрици, които падаха върху раменете и като буйни тъмни вълни, с леко раздалечени виолетови очи, обримчени с гъсти мигли, чиято тежест би трябвало да ги затваря, беше като екзотично животно. Една истинска пантера от джунглата, с уста по-широка, отколкото изискваха каноните на красотата, но толкова чувствена и влажна, че всеки мъж мечтаеше да пие от нея. Роклята й бе класическа, от бял сатен, и падаше с тежки гънки към пода. В горната част на полата бяха вплетени виолетови ленти, съответстващи на цвета на очите й. Сърцевидно деколте меко очертаваше контурите на гърдите й. Ръкавите, с формата на камбанка, завършваха с широк маншет обшит с алансонска дантела. Роклята бе красива и скъпа, но тя я носеше почти небрежно. Една от виолетовите панделки се беше развързала, а ръкавите изглежда и пречеха, защото тя ги подръпваше непрекъснато нагоре, разкривайки деликатните си китки. Напред пристъпи младият син на Хамилтън Удуърд, чиято задача бе да я придружава през залата. Най-критично настроените гости отбелязаха, че крачките й са твърде широки, не толкова, че да опозори академията, но все пак се забелязваше. Синът на Удуърд й прошепна нещо. Тя наклони глава към него и се разсмя, като показа малките си бели зъби. Всеки мъж, видял тази сцена, страстно пожела този смях да бъде предназначен единствено за него, дори да считаше, че една добре възпитана млада дама не бива да се смее толкова дръзко. Само бащата на Елзбет, Хамилтън Удуърт, отказваше да я погледне. Под прикритието на музиката, джентълмените от Бостън, Филаделфия и Балтимор поискаха да узнаят повече за тази мис Уестън. В началото ергените от Нью-Йорк доста завуалирано шушукаха, че мисис Темплтън не би трябвало да приема в академията, толкова скоро след войната, една южнячка. Но тя се била съгласила, само защото настойник на младата дама бил героят от Мисионери Рич. Постепенно коментарите им станаха по-откровени. Има много какво да се види. Всъщност, е доста трудно да свалиш очи от нея. Но да вземеш такава за съпруга е рисковано, не мислите ли? А и не е толкова млада. Малко дива. Може да се обзаложим, че няма да позволи да бъде държана на каишка. И как може един мъж да мисли за бизнес, когато подобна жена го чака у дома? Ако го чака? Малко по малко, джентълмените от Бостън, Филаделфия и Балтимор узнаха всичко.
През последните 6 седмици, мис Уестън бе покорила сърцата на дозина от най-предпочитаните ергени от Нью-Йорк и после ги бе отхвърлила. А това бяха мъже от най-богатите семейства, които един ден щяха да управляват града или дори страната. Но изглежда на нея и беше съвършено безразлично. Що се отнася до тези, на които бе дала благоволението си? Това бе нещото, което дразнеше повечето. Бе избрала най-малко вероятните поклонници. Например, Бертран Мейхю, който бе от добро семейство, но бе спукнат цент в джоба, и който не бе способен да вземе самостоятелно решение след смъртта на майка си. Или Хобарт Чейни, който имаше пари, но не изглеждаше добре и заекваше. Вкусовите предпочитания на мис Уестън си оставаха загадка. Заради тези двамата, тя бе отказала на Ван Ранселър, Ливингстън и Джей. Затова майките не скриваха облегчението си. Те много харесваха компанията на мис Уестън, тя ги разсмиваше и съчувстваше на болките им. Но притежаваше ли необходимите качества за съпруга? Често разпаряше воланите на роклята си или губеше ръкавиците си. Косата й никога не беше пригладена, вечно някоя кадрица изскачаше ту над душите, ту над челото й. Що се отнася до дръзкия и начин да гледа хората в очите? Забавно, но в същото време доста притеснително. Не, мис Уестън не бе подходяща партия за техните синове. Кит бе наясно с общото мнение на светските матрони, но не ги винеше за това. Като възпитаница на Академия Темплтън дори ги разбираше. В същото време не позволяваше тези дребни неща да й пречат безгрижно да развлича партньорите си в добрите традиции на юга, които бе усъвършенствала, спомняйки си кокетното държание на дамите от Радърфорд. Сега, когато партньори беше бедният Хобарт Чейни, едва способен да поддържа разговор, да не говорим, че усърдно броеше стъпките на танца на висок глас, тя мълчеше. Мистър Чейни се препъна, но Елсбет за 3 години бе усъвършенствала приятелката си в танците, и Кит го насочи обратно в стъпките, преди някой да е забелязал. Освен това му се усмихна ослепително, така че той дори не усети какво се е случило. Горкият мистър Чейни никога нямаше да разбере колко бе близо до това да й стане съпруг. Ако беше малко по-умен, тя щеше да го избере, защото не бе лош човек. Така че за нея Бертран Мейхю оставаше по-добрия избор. Кит се огледа за мистър Мейхю, който стоеше в страни и чакаше за 2 танца, които тя му беше обещала. Почувства познатата тежест в гърдите си, която се появяваше всеки път, когато го погледнеше, или когато говореше, или мислеше за него. Той не беше много по-висок от нея, а коремът му стърчеше над пояса на панталоните, като на жена. На 40, бе изживял своя живот в сянката на майка си, и сега, когато тя бе мъртва, отчаяно се нуждаеше от жена, която да заеме мястото й. Кит бе решила, че това ще е тя. Разстроена, Елсбет я бе убеждавала, че би могла да има всеки от дозината много по-подходящи мъже, богати колкото Бертран Мейхю, но не толкова отвратителни. Но в същото време тя разбираше мотивите й. За да си върне Райзън Глори, на Кити бе нужен брака като институция, а не богатство и съпруг, който ще очаква покорна съпруга. Кит знаеше, че лесно би убедила Бертран да използва парите от попечителския фонд, за да откупи обратно плантацията. Нито пък би имала проблеми да го убеди да живеят там постоянно. Затова тя потискаше вътрешния си глас, който упорито и нашепваше, че би могла да си намери по-достоен съпруг. След вечерята щеше да го заведе в приемната, за да видят най-новата колекция от стереоскопични гледки на Ниагарския водопад, и тогава щеше да му постави въпроса. Не би трябвало да е трудно. Бе открила, че справянето с мъжете е учудващо лесно. След месец щеше да се отправи към Райзън Глори. За съжаление, като съпруга на Бертран Мейхю. Стараеше се да не мисли за писмото, пристигнало вчера от Байрон Кейн. Тя рядко получаваше известия от него, и като правило, съдържанието им винаги се свеждаше до разискване на 3-месечните отчети, които той получаваше от мисис Темплтън. Писмата му винаги бяха формални и с назидателен тон, затова тя не ги четеше в присъствието на Елсбет. Те винаги я връщаха към старите й навици да говори грубо и да ругае. След 3 години, списъкът с обидите му, който Кит пазеше мислено, бе нараснал до невероятни размери. В последното си писмо той и бе заповядал, без обяснение, да остане в Нью-Йорк до 2-то нареждане. Но тя нямаше намерение да го послуша. Бе на път да получи свободата си и никога повече нямаше да му позволи да застане на пътя й. Музиката завърши с туши, до Кит незабавно се появи Бертран Мейхю.
Мис. Мис Уестън. Чудех се. Така да се каже. Нали помните? Хей, нима това не е мистър Мейхю? Кит наклони глава и го погледна през гъстите си мигли, жест, практикуван толкова дълго време под ръководството на Елзбет, че и бе станал втора природа. Мой скъпи, скъпи, мистър Мейхю. Страхувах се. Наистина ужасно се страхувах, че сте ме забравили и сте се увлекли по някоя друга по-млада дама. О, боже, не! О, мис Уестън, как можете да си представите, че съм способен на такава неджентълменска постъпка? О, небеса, не! Скъпата ми майка никога не би. Уверена съм, че това е така, мистър Мейхю. Тя мило се извини на Хобърт Чейни и хвана под ръка мистър Мейхю, като много добре съзнаваше, че се държи твърде фамилиарно. Не, не се мръщете, чувате ли? Само се пошегувах. Пошегували сте се. Той изглеждаше толкова объркан, сякаш тя току-що бе заявила, че ще се разходи гола по Пето Авеню. Кит сподави една въздишка. Оркестърът засвири весел галоп и тя му позволи да я поведе в танца. В същото време опита да потисне в себе си депресията. Но когато погледът ти попадна върху бащата на Елзбет, потръпна от отвращение. Надут глупак. На Великден, един от адвокатите от кантората на Хамилтън Удуърт, се беше напил до припадък и се бе опитал да прегърне Кит в музикалния салон на Удуърт. При лигавото докосване на устните му, Кит го бе ударила с юмрук в корема. С това всичко щеше да свърши, ако точно тогава Удуърт не бе влязъл в салона. Партньорът му бе обвинил Кит, че го е нападнала. Тя сърдито бе отрекла всичко, но Удуърт не й бе повярвал. В началото, той безуспешно се бе опитвал да преустанови дружбата им с Елзбет. И сега, през цялата вечер и хвърляше убийствени погледи. Но тя веднага забрави за адвоката, когато видя новата двойка, която влезе в залата. В мъжа имаше нещо познато, което я накара да се спре за миг. Когато новопристигналите приближиха към мисис Темплтън, за да я поздравят, тя го позна. О, мой! Мистър Мейхю, бихте ли ме придружили до мисис Темплтън? Тя разговаря с един мой познат, когато не съм виждала от много години. Джентълмените от Нью-Йорк, Бостън, Филаделфия и Балтимор забелязаха, че мис Уестън прекъсна танца си и всички като един обърнаха глави и протегнаха шии, за да разберат какво става. Много от тях с нескрита завист наблюдаваха мъжа, който току-що бе влязъл в балната зала. Какво в този блед слаб чужденец бе предизвикало червенината, плъзнала по бузите на неуловимата мис Уестън? Брандън Пърсел, бивш кавалерийски офицер от известния в Южна Каролина Легион Хамптън, приличаше на художник, макар че бе плантатор по рождение и не разбираше нищо от изкуство. Любовта му към прекрасното се изразяваше единствено в това, че харесваше картините с коне. Косата му беше кафява и права, сресана на една страна над фино, добре оформено чело. Имаше акуратно подстригани мустаци и консервативни бакенбарди. Лицето му не беше такова, че да предразполага към лесно сприятеляване с представителите на силния пол. Вместо това бе лице, което жените харесваха, тъй като той извикваше в съзнанието им романи с рицари, спомени за сонети, слави и гръцки вази. До него вървеше Елеонора Барт, грозноватата и безвкусно облечена дъщеря на неговия работодател. Брандън завърши своето приветствие към мисис Темплтън с поклон и уместни за случая комплименти. Някой, който чуеше провлачения му южняшки говор, не би заподозрял ненавистта, която изпитваше към заобикалящото го бляскаво общество, представителната домакиня, дори към застаряващата мама северничка, която го бяха задължили да се провожда на днешния бал. И изведнъж, като че от нищото, той почувства остра вълна на носталгия, купнеш по сенчестите градини на Чарлстън в неделя след обед, по чистия нощен въздух на Холи Гроув, бившия му семейен дом. Нямаше друга причина за съкрушителните емоции, нямаше. Освен слабия сладък аромат на каролинския жасмин, достигнал до него едновременно с шумоленето на бял сатен. Ах, Катрин, мила моя, произнесе мисис Темплтън с рязък северняшки акцент, който проряза ушите на Брандън. Тук има един човек, с когото искам да те запозная. Той е твой сънародник. Брандън бавно се обърна към почти неуловимия жасминов аромат и толкова бързо, колкото сърцето му пропусна един удар, изгуби себе си в красивото дръзко лице, което срещна погледа му. Младата жена му се усмихна. Мистър Пърсел и аз се познаваме, макар да виждам по изражението му, че не ме помни. Срамота, мистър Пърсел.
Нима сте забравили една от най-верните си почитателки? Въпреки, че Брандън Пърсел не позна лицето, си спомни гласа. Познаваше тези нежно удължени гласни и меки съгласни, както звука на собственото си дишане. Това беше гласът на майка му, на леля му, на сестрите му. Гласът, който 4 дълги години бе утешавал умиращите, бе изразявал презрението към янките и бе пращал южняците в боя. Това беше гласът, който призоваваше мъжете, братята и синовете в борба за правото дело. Гласът на аристократките от юга. Това беше гласът, който ги бе приветствал на Булран и Фредериксбърг, гласът, който ги бе поддържал през дългите седмици на подстъпите при Виксбърг, гласът на оплаквачките, които бяха проливали горчиви сълзи на парфюмираните си с лавандула кърпички, а после бяха шептели няма нищо, когато Стоунуол Джексън загина при Чанселорсвил. Това беше гласът, който бе поддържал хората на пикет в отчаяната им атака при Гетисбърг, гласът, който бяха слушали докато умираха в калта при Чакамога, гласът, който не искаха да слушат на Цветница, когато предадоха мечтите си в сградата на съда Апоматокс. И все пак, независимо от гласа, жената, която стоеше пред него, се отличаваше от тези, които го чакаха у дома. Бялата сатенена рокля шумолеше някак различно. Нямаше стилно поставена брошка, която да прикрие почти, но не съвсем, незабележимата кръпка. Нямаше признаци, че полите първоначално ушити за обръч, бяха разпорени и преправени, за да придадат по-слаб и моден силует. Имаше още една разлика между жената, която стоеше пред него и тези, които го чакаха у дома, виолетовите й очи не криеха никакви тайни и неизказан укор. Накрая Брандън се върна към реалността и собственият му глас достигна до него някак отдалеч. Страхувам се, че имате предимство пред мен, мадам. Трудно ми е да повярвам, че съм способен да забравя толкова необичайно лице, но щом казвате, няма да споря, просто ви моля за прошка, заради лошата ми памет. Може би ще ми окажете честта и ще ме просветлите. Елвира Темплтън, свикнала с непретенциозната реч на нью-йоркските бизнесмени, примигна два пъти, преди да си припомни добрите маниери. Мистер Пърсел, позволете ми да ви представя Катрин Луис Уестън. Брандън Пърсел като истински джентълмен, не показа изненадата си, но не можа да намери думи, за да отговори подобаващо. Мисис Темплтън продължаваше притеснено с представянето на мис Барт и разбира се на мистер Мейхю. Мис Уестън изглежда искрено се забавляваше. Оркестърът започна да свири първите тактове на валса Синият Дунав. Мистер Пърсел излезе от вцепененото си състояние и се обърна към мистер Мейхю. Моля, сър, ще бъдете ли така любезен да донесете чаша пунш на мис Барт? Тя току-що се оплакваше, че е жадна. Мис Уестън, ще окажете ли честта на един стар приятел за този валс? Това беше необичайно нарушаване на етикета, но на Пърсел му бе все едно. Кит се усмихна и му протегна ръката си. Придвижиха се до средата на залата и се впуснаха в стъпките на валса. Брандън най-накрая наруши мълчанието. Променили сте се, Кит Уестън. Не вярвам дори собствената ви майка да ви познае. Никога не съм имала майка, Брандън Пърсел, както ви е много добре известно. Той се засмя с глас. До този момент не бе подозирал колко му липсваха разговорите с жена, чийто дух не е сломен. Изчакайте само докато разкажа на майка ми и сестрите ми къде съм ви срещнал. Чухме, че Кейн ви е изпратил в някакво училище на север, но никой в окръга не разговаря с него, а и Софрония мълчи. По понятни причини, Кит не желаеше да разговаря за Кейн. Как са майка ви и сестрите ви? Не много зле, при създалите се обстоятелства. Загубата на Холи Гроув беше тежък удар за тях. Аз работя в Ръдърфордската банка. Смехът му прозвуча иронично. Един Пърсел да работи в банка. Времената се менят, нали, мис Кит Уестън? Кит се взираше в чистите чувствени линии на лицето му, гледаше как акуратно подстриганите му мустаци прикриват горната част на кривата му устна. Вдишваше идващия от него лек аромат на тютюн и лаврова вода и отчаяно се опитваше да не показва съжаление. Брандън и сестрите му някога бяха душата на безгрижна весела компания младежи, около 5-6 години по-големи от нея. Когато започна войната, всичко изведнъж рухна. Кит и досега си спомняше, как стои отстрани на пътя и гледа след Брандън, яздещ към Чарлстън. Той седеше на коня, все едно бе роден на седлото и носеше сивия мундир и шапката с перо с такова достоинство, че гърлото й се бе стегнало от ожесточени сълзи на гордост.
За нея, Брандън бе символизирал духа на войника от Конфедерацията и повече от всичко на света бе жадувала да го последва в битката. Да се сражава рамо до рамо с него. Сега, Холи Гроув бе в руини, а Брандън Пърсел работеше в банка. Какво правите в Ню Йорк, мистър Пърсел? Попита Кит, като се бореше с внезапната слабост в коленете си. Работодателят ми ме изпрати тук, за да присъствам на някои семейни бизнес дела. Утре се връщам обратно у дома. Вашият работодател сигурно има високо мнение за вас, след като ви доверява семейните си работи. Вместо отговор, последва иронична усмивка. Очевидно мнението на Брандън за самия него не беше толкова високо. Ако слушате майка ми, ще си помислите, че съм най-важният човек в банката. Но истината е, че съм малко повече от момче за всичко. Сигурна съм, че скромничите. Самоизмамата и самозаблудата са типични за всеки южняк. Още с майчиното мляко сме поели и вярата в собствената ни непобедимост. Но аз прозрях. Нито югът, нито аз успяхме да се защитим от пълен крах. Нима това е толкова лошо. Без да прекъсват танца, той я поведе към дъното на балната зала. Вие не сте била в Ръдърфорд през последните години. Всичко се промени. Авантюристи и мародери плъзнаха из родината ни. Въпреки, че Южна Каролина е на път да бъде присъединена към Съюза, войниците Янки, които все още патрулират по улиците, извръщат глави, когато някоя долна паплач притеснява уважаваните граждани. Законодателството направо се подиграва с нас. Той изплю последните думи, сякаш бяха отрова. Тези, които живеят тук и понятия си нямат какво ни е на нас там. Кит се почувства виновна, все едно бе предала своите, задето бе напуснала юга и бе дошла да учи в Ню Йорк. Музиката свърши, а на нея и се искаше танца да продължи. Може би Брандън чувстваше същото, защото не направи опит да я пусне. Предполагам, че имате вече партньор за вечерния танц. Тя кимна, после се чу да казва. Тъй като вие сте мой съсед и утре напускате Ню Йорк, съм сигурна, че мистър Мейхю няма да възрази, ако заемете неговото място. Той вдигна ръката и докосна с устни китката й. В такъв случай е глупак. В момента, в който Брандън се отдалечи, Елсбет връхлетя върху нея и я замъкна в гостната, която временно служеше за дамска гардеробна. Кой е той, Кит? Всички момичета говорят само за него, изглежда като поет. О, Боже! Панделката ти се е развързала и вече имаш петно на полата. А косата ти. Бутна Кит на стола пред огледалото и извади филигранните сребърни гребени, които самата тя и бе подарила за последния й рожден ден. Не знам защо не ми позволи да ги втъкна високо горе в косата ти. В този вид приличаш на дивачка. По същата причина, поради която не ти разреших да ме стегнеш в корсет. Не мога да търпя нещо, което ограничава свободата ми. Елсбети се усмихна палаво. Ти си жена. А на жените не им се полага никаква свобода. Кит се засмя. О, Елсбет, какво бих правила без теб тези 3 години? Отдавна щеше да си изхвърчала от училището. Кит признателно изтисна ръцете. Благодарих ли ти вече? 100 пъти. И аз трябва да ти благодаря. Ако не беше ти, никога нямаше да се науча да отстоявам своите виждания. Съжалявам само, че баща ми се държи толкова отвратително. Никога няма да му простя, че не ти повярва. Не искам да заставам между теб и баща ти. Знам. Елсбет с подновена енергия се нахвърли върху косата на Кит. Защо ли ти се карам заради неугледния ти вид? Ти си си все същата необразцова млада дама, но въпреки това половината мъже в Ню Йорк са влюбени в теб. Кит изкриви лице в огледалото. Понякога не ми харесва начина, по който ме гледат, сякаш съм гола. Сигурна съм, че всичко това е в твоето въображение. Елсбет приключи с прическата и обгърна раменете на приятелката си. Просто ти си толкова красива, че не могат да свалят очи от теб. Глупаци! Кит се разсмя и скочи от стола. Името му е Брандън Пърсел. И той ще ме придружава на вечеря. На вечерята. Аз мислех, че мистър Мейхю. Но беше твърде късно. Кит вече бе изчезнала. Дойде сервитьорът с трети поднос петифури. Кит протегна ръка за още една, но се усети на време. Беше изяла вече 2, освен пълната с закуски чиния. Ако Елсбет я забележеше, а тя сигурно я бе видяла, щеше да й прочете поредната лекция. На обществените събирания темпълтънските дами трябваше да кълват като птички. Брандън взе възмутително празната й чиния и я сложи на страна.
Признавам, че обичам да изпуша по една лула след вечеря. Бихте ли се съгласили да ми покажете градината? Разбира се, ако нямате нищо против миризмата на тютюна. Кит знаеше, че сега трябваше да бъде с Бертран Мейхю, да гледат заедно стереоскопичните снимки на Ниагарския водопад и ловко да го води към мисълта да й направи предложение, но не намери в себе си сили да откаже на Брандън. Нямам нищо против. Самата аз пушех, когато бях по-млада. Брандън се намръщи. Доколкото си спомням, сте имали нещастно детство, което по-добре да не споменаваме. Той я поведе към вратите, водещи към градината на училището. Удивително е колко добре сте се справили с недостатъците на вашето възпитание, да не говорим за способността ви да изтърпите толкова дълго тези янки. Тя се усмихна и го поведе по покритата с плочи и осветена от книжни фенери пътека. Тези янки. Кит си помисли за Елзбет, Фани Дженкинс, Маргарет Стоктън и дори за мисис Темплтън и отново се усмихна. Все пак, те не са толкова лоши. Ами джентълмените янки, какво изпитвате към тях? Някои от тях са приятни, други – не. Той се поколеба. Получихте ли вече предложение за брак? Нито едно, което да съм приела. Радвам се. Брандън се усмихна и без да разберат как стана, двамата спряха на място. Кит почувства как полъха на бриза роши косата й. Ръцете му легнаха на раменете й. Внимателно я привлече към себе си. Щеше да я целуне. Тя знаеше, че ще се случи, точно както знаеше, че ще му разреши да го направи. Първата е истинска целувка. Дълбока бръчка проряза челото му. Пусна я рязко. Простете ми, почти се забравих. Щяхте да ме целунете. Срамувам се да призная, че това беше единственото, за което можех да мисля откакто ви видях. Мъж, който със сила налага вниманието си на една дама, не е истински джентълмен. Какво ще стане, ако дамата е съгласна? Изражението му омекна. Вие сте невинна. Целувките водят до по-големи волности. Кит си помисли за греха на Ева и лекцията относно съпружеските отношения, която всички завършващи училището дами трябваше да изслушат. Мисис Темплтън бе говорила за болката и дълга, за задълженията и търпимостта. Беше ги посъветвала да позволяват на съпрузите си всички волности в леглото, дори да им се струват неприлични и ужасни. Бе им предложила, докато това се случва, да рецитират откъси от Библията или стихове. Но нито веднъж не им обясни в какво точно се състоеше греха на Ева. Остави го на богатото им въображение. Лилит Шелтън бе съобщила, че майка е има Леля, която полудяла през първата брачна нощ. Маргарет бе казала, че чула от някъде, че при това имало кръв. А Кит разменяше тревожни погледи с Фани Дженкинс, чието баща имаше ферма за развъждане на чистокръвни коне, близо до Саратога. Само те двете бяха виждали как потръпва и се пени кобилата, когато я покрива тържествуващия жребец. Брандън бръкна в джоба си. Извади лула и износе на кожена торбичка за тютюн. Не разбирам как можете да живеете в този град. Изобщо не прилича на Райзън Глори, нали? Понякога си мислех, че ще умра от мъка по дома. Бедната Кит. Било ви е тежко, нали? Не толкова зле, колкото на вас. Райзън Глори поне оцеля. Той тръгна към градинската стена. Прекрасна плантация. Винаги е била. Баща ви може и да не разбираше от жени, но знаеше как да отглежда памук. Брандън продуха лулата, натъпка я с тютюн и запали. Дръпна от нея и се загледа замислено в събеседницата си. Искате ли да ви кажа нещо, което не съм доверявал на нито една жива душа? Лека тръпка мина през тялото на Кит. Разбира се. През целия си живот съм мечтал за Райзън Глори. Винаги е била по-добра от Холи Гроув. Колко жестока може да бъде съдбата, най-хубавата плантация в страната да се озове в ръцете на един янки. Сърцето на Кит отчаяно заблъска, но разумът взе връх и в главата й се родиха нови идеи. Отговори бавно. Ще си я върна. Спомнете си какво ви казах за самозаблудата. Не правете същата грешка като останалите. Това не е самозаблуда, отвърна му ожесточено. Откакто дойдох на север, успях да науча много за парите. Те са мощен на регулатор. И аз ще го имам. Щом получа наследството си, веднага ще откупя плантацията от Байрон Кейн. За това ще са ти нужни много пари. Кейн има налудничавата идея да преде собствения си памук на място. Строи предачница в Райзън Глори, вече достави парен двигател от Синсинати.
Беше новина, която Софрония не и бе споменала, но сега не бе време да мисли за това. Нещо много по-важно бе заложено на карта. Замисли се за момент, после обяви. Ще получа 15 000 долара, Брандън. 15 000. В една страна, която бе лишена от всичко, това беше огромно богатство и за миг я зяпна изненаден. После поклати глава. Не трябваше да ми го казвате. Защо? Аз исках да ви посетя, когато се върнете у дома, но това, което казахте, хвърля сянка върху моите мотиви. Собствените и мисли бяха много по-користни и Кит се засмя. Загъскали ме мислите. Никога не бих се усъмнила във вашите подбуди. И, да, можете да ме посетите в Райзен Глори. Имам намерение да се върна толкова скоро, колкото бързо успея да се подготвя. Решението бе взето мигновено. Не можеше да се омъжи за Бертран Мейхю, поне за сега, не. Нуждаеше се от време, за да види докъде щяха да я доведат новите вълнуващи възможности. Не я интересуваше какво бе написал в писмото си Кейн. Връщаше се у дома. Тази нощ, заспивайки, мечтаеше как ще се разхожда из полетата на Райзен Глори, ръка за ръка с Брандън Пърсел. Кой би повярвал? Част 3. Дамата от юга. Ние кипим при различни температури. Ралф Уолдо Емерсън. Глава 7. Каретата се наклони рязко, когато конете завиха по дългата входна алея на Райзен Глори. Кит замря в очакване. След трите дълги години, най-накрая си бе у дома. Дълбоките бръзди на коловозите, които си спомняше, бяха изчезнали, пътят бе посипан с нов чакъл. Плевелите и храстите бяха изкоренени и алеята бе станала по-широка. Само дърветата си бяха останали същите. Познатото разнообразие от дъб, евкалипти и явора приветстваха за добре дошла. След миг къщата щеше да се разкрие пред нея. Когато екипажът зави на последния завой, Кит дори не погледна към дома. Нещо по-важно привлече вниманието й. Зад зелената трева, следовощната градина и новите стопански постройки, дори отвъд самата къща, докъдето и стигаше погледа, се простираха полята на плантацията. Те изглеждаха точно както преди войната, с безкрайни редици млади памукови растения, опънати като зелени ленти върху плодородната тъмна почва. Кит подскочи и изплаши компаньонката си. Тя изпусна от оплаха зеления ментов бонбон, който бе приготвила да пъхне в устата си, и той се загуби в пищните бели дипли на роклята й. Доротея Пинкни Калхун изпищя. Дори и непокорната дебютантка от Темплтън бе разбрала, че не може да пътува без придружителка, да не говорим за това да живее в една и съща къща с неженен мъж. Последното изобщо не се вписваше в приличните норми на поведение, макар той да и бе доведен брат. Кирби направила всичко, за да не даде повод на Кейн да я върне обратно. И тъй като той изобщо не искаше да я вижда тук, навярно щеше да търси подходяща причина. Не бе трудно да се намери някоя обедняла южнячка, живееща с овдовялата си снаха севернячка, нетърпелива да се върне в родината си след години изгнание. Мис Доли бе далечна роднина на Мари Кокдел, и Кир беше разбрала за нея от едно писмо, пратено и от съпругата на свещеника. С дребния си ръст и избелели руси кадрици, навити като тирбушон, Мис Доли приличаше на стара китайска кукла. Въпреки че бе надхвърлила 50-те, обожаваше старомодните рокли с богати набори и широки поли, под които никога не носеше по-малко от 8 фусти. Кит вече бе открила, че Мис Доли е истинска кокетка, пърхаща очаровано с миглите си при вида на всеки мъж, когато считаше за джентълмен. И нито минута не седеше спокойно. Обичаше да размахва ръце, облечени в дантелени рукавици без пръсти, като мяташе избелелите кадрици. Пастелните панделки и многобройните й волани никога не стояха спокойно на мястото си. Говореше за котилиони, сиропи за кашлица и колекции от порцеланови кученца, изчезнали по времето на нейната младост. Тя бе мила, съвършено безобидна и както наскоро Кит бе разбрала, малко луда. Като не можеше да приеме поражението на славната конфедерация, Мис Доли си бе позволила малък разкош, да остане завинаги в миналото, в прекрасните дни на началото на войната, когато надеждите бяха големи, а капитулацията напълно немислима. Янги! Възкликна Мис Доли, когато каретата спря. Те ни атакуват. О, Боже! О, Боже! Боже! В началото навика и да се отнася към събитията случили се преди 7 години така, сякаш от тогава нищо не се бе променило, изнервяше Кит. Но бързо разбра, че префинената лудост на Мис Доли е единствения начин, по който тя се справяше с живота, който не бе в състояние да контролира.
Нищо подобно, успокои я Кит. Аз спрях екипажа. Искам да се разходя. О, скъпа! О, мила моя, точно това не може да направите, навсякъде върлуват мародери. А вашият характер? Ще се оправя, мис Доли. Ще се видим в къщата след няколко минути. Преди спътничката и да продължи да протестира, Кит слезе от каретата и махна на кочияша да кара нататък. Когато екипажа замина, тя се изкачи на тревист хълм, откъдето можеше да огледа полята напълно. Повдигна валетката и засенчи с длан очите си от следобедното слънце. Растенията бяха на около 6 седмици. Скоро пъпките щяха да се отворят и да се превърнат в кремави цветове с 4 листенца, които да дадат живот на памуковите семенца. Дори при умелото управление на баща й, Райзен Глори не бе изглеждала толкова процъфтяваща. Стопанските постройки, изгорени от янките, бяха възстановени. Огражденията за конете бяха с нова бяла ограда. Всичко в плантацията изглеждаше добре поддържано и проспериращо. Погледът ѝ се спря на къщата, от която я бяха изгонили като 8 годишна. Отпред все още стоеше изящната арка, а цветът на фасадата, топъл крем, подсилен сега от розовите лъчи на залязващото слънце, бе същият, който помнеше. Но имаше и промени. Червените керамиди на покрива бяха нови, а комините близнаци бяха ремонтирани. Капаците на прозорците и входната врата лъщяха боядисани с черна боя, и дори от това разстояние се виждаше как блестят чистите стъкла. В сравнение с общото опустошение, което бе видяла по време на завръщането си от прозореца на влака, плантацията бе оазис на красота и просперитет. Подобренията трябваше да я удовлетворят, но Кит почувства само гняв и негодование. Всичко това се бе случило без нея. Спусна отново валетката пред лицето си и се отправи към къщата. Доли Калхун самотно стоеше до каретата. Стиснатите и под формата на лъкост ни трепереха от обида. Никой не я бе посрещнал, когато каретата беше спряла пред тази напълно непозната за нея къща. Кити се усмихна успокоително, заобиколи стоварените съндъци и плати на кочияша с част от последните си пари. Когато той се качи на капрата, младата жена хвана мис Доли под ръка и я поведе по предните стъпала, после почука с медното чукче. Младата девойка, която отвори вратата и бе непозната, което задълбочи негодуванието на Кит. Искаше и се да види познатото лице на скъпия Ели, но тя знаеше, че старецът бе умрял предишната зима. Кейн не й бе позволил да се върне за погребението му. И сега към старите сметки се прибавяха нови. Прислужницата с любопитство огледа гостите, след това и многото съндъци и куфари струпани отвън. «Бих искала да се видя с Софрония», каза Кит. «Мис Софрония не е тук. Кога ще се върне?» «Днес сутринта знахарката се разболя и мис Софрония отиде да я навести. Не знам кога ще се върне. А майор Кейн? Той е на полето, но всеки момент ще се прибере. Колко хубаво», помисли си Кит. С малко късмет щяха да успеят да се настанят преди пристигането му. Тя хвана мис Доли нежно за ръка и двете заобиколиха очудената прислужница. «Моля, разпоредете се багажът ни да бъде качен горе. Това е мис Калхун. Тя би искала да изпие на спокойствие чаша лимонада в своята стая. Аз ще почакам майор Кейн в дневната». Забеляза несигурността на прислужницата, но девойката не посмя да се противопостави на добре облечените посетителки. «Да, мем». Кит се обърна към своята спътница, притеснена от това, как щеше да реагира тя, като разбере, че от тук нататък и се налага да спи под един покрив с бивш офицер от армията на Съюза. «Защо не си полегнете, докато стане време за вечеря, мис Доли? Денят ви беше дълъг». «Мисля, че си права, мила», и тя потупа Кит по ръката. «Искам до вечера да бъда в целия си блясък. Само се надявам джентълмените да не говорят през цялото време за политика. Докато войските в Чарлстън се командват от генерал Борегард Звезда, може да не се притесняваме за тези янки убийци». Кит побутна леко компаньонката си към обърканата прислужница. Звезда Пиер Густав Борегард, 28 май 1818, 20 февруари 1893, американски офицер, политик, изобретател, писател, държавен служител и виден генерал от армията на Конфедерацията по време на Американската гражданска война. Б. П. Р. Ще ви се обадя преди вечеря. След като двете изчезнаха на горния етаж, на Кит най-после и се отдаде възможност да огледа наоколо.
Дървеният под блестеше лакиран, на масата имаше букет пролетни цветя. Тя си спомни колко се бе дразнила Софрония от небрежността на Розмари. Прекоси хола и влезе в предната дневна. Прясно боядисаните в слонова кост стени и ябълково-зелените карнизи изглеждаха свежи и елегантни, а новите завеси от жълта копринена тафта леко се къдреха от бриза нахлуващ през отворените прозорци. Мебелите обаче бяха предишните, старомодни, макар и претапицирани. Миришеше на лимоново масло и пчелен восък, вместо на мухъл. Сребърните свещници не бяха вече потъмнели, а стенният часовник на дядо й работеше за първи път, откакто се помнеше. Приветливото му ритмично тик-така не би трябвало да я успокои, но не стана така. Софрония си бе свършила работата много добре. Кит се чувстваше чужда в собствения си дом. Кейн наблюдаваше как вкарват в обора Вендел, новия му жребец. Беше добър кон, но Магнус полудя, когато Кейн се отърва от Аполон и купи този. За разлика от Магнус, Кейн не си позволяваше да се привързва към някой от конете. От дете беше разбрал, че не трябва да храни топли чувства към никого и нищо. Като се отправи към къщата се замисли колко много беше направено през последните 3 години. Въпреки проблемите, да живее в завладяната земя, заедно с съседи, които го презираха, той нито веднъж не съжали за решението си да продаде дома си в Нью-Йорк и да се установи в Райзенглори. Имаше малко опит в отглеждането на памук, още от преди войната, когато работеше в Тексас, а и Магнус бе израсъл в памукова плантация. С помощта на правилни съвети от аграрни брошури бяха успели да получат добра реколта през последната година. Кейн не претендираше за дълбока любов към земеделския труд, както не си позволяваше сантименталност с животните, но се радваше на предизвикателството да възстанови Райзенглори. Особено много се радваше на новата постройка на предачницата, построена в североизточния край на плантацията. Бе вложил в нея всичките си пари и никога, още от най-ранната си младост, не се бе намирал толкова близо до разорение, но винаги бе обичал да поема рискове. В този момент обаче, на душата му бе леко и спокойно. Той старателно триеше ботушите си пред задния вход, когато от вратата излетя Луси, новата прислужница, неотдавна наета от Софрония. Не беше по моя вина, майоре. Когато сутринта отиде при знахарката, мис Софрония не ми каза, че днес ще идва някой. Тази дама попита за вас, а после без никакви обяснения се настани в дневната, без да се интересува от нищо. Все още ли е там? Да, и това не е всичко. Тя доведе. Подяволите. Беше получил писмо предишната седмица със съобщение, че член на Дружеството за защита на вдовиците и сираците на Конфедерацията ще дойде за дарение. Уважаваните граждани в окръга не му обръщаха внимание, освен в случаите, когато имаха нужда от пари. Тогава му пращаха някоя матрона, която нахълтваше в дома му с свити устни и нервен поглед, и с всички сили се стараеше да изпразни джобовете му. Постепенно бе започнал да подозира, че благотворителните организации бяха само удобен претекст, за да видят отвътре леговището на злия герой от Мисионари Рич. Ужасно го забавляваше факта, че същите тези жени се опитваха да пресекат плахите опити за флирт от страна на дъщерите си, всеки път, когато той се появеше в града. Но истината беше, че кокетните им погледи го оставяха равнодушен, предпочиташе по-опитните жени от Чарлстън, които рядко посещаваше. Кейн влезе в къщата и решително закрачи към всекидневната, без да го е грижа, че е облечен в същия тютюнева кафя в панталон и бяла риза, с които бе работил на полето през целия ден. Да бъде проклет, ако сменеше дрехите си, заради някакъв разговор с поредната досадница. Вече знаеше какво щеше да види. Само че този път сгреши. Не беше очаквал това. Жената стоеше до прозореца и гледаше навън. Дори с гръб към него, той забеляза, колко добре е облечена, необичайно явление за тукашните дами. При звука от стъпките му, тя се обърна. Плътната коприна на полата и едва чуто прошумоля. Дъхът му спря. Тя беше самото съвършенство. Гълъбово-сивата и рокля бе драпирана с розови волани. Водопад от светло-сива дантела се спускаше от високата шия към заоблените й гърди. Малка шапка в мек оттенък на розовото, като отражение на роклята, бе кацнала на мастилено тъмната й коса. Пухкав облак от къси сиви пера почти опираше челото й. Лицето й бе скрито под тъмна вуалетка, ефирна като паяжина.
Върху нея бяха разпръснати мънички, блестящи като капки роса нефрити, така че ясно можеха да се видят само влажните и червени устни обиците от нефрит. Не я познаваше, иначе щеше да запомни такова необикновено създание. Сигурно бе някоя от съседските дъщери, които толкова старателно криеха от него. Тя остана съвършено спокойна пред открития му, оценяващ поглед. Какво нещастие бе принудило родителите да изпратят такова апетитно парче право в леговището на печално известния Янки? Погледът на Кейн се впи в узрелите като ягода устни, подаващи се под вуала. Прекрасна и интригуваща. Родителите и би трябвало да я държат под ключ. Докато Кейн я изучаваше, от своя страна Кит също го разглеждаше под прикритието на вуалетката. Бяха минали 3 години. Сега го оценяваше през погледа на по-възрастна жена. Това, което видя, изобщо не я успокои. Той бе възмутително красив, много по-красив, отколкото го помнеше. Слънцето бе покрило с бронзов загар лицето му и изсветлило, почти до бяло, кичури от русата му коса. По слепоочията обаче тя тъмнееше и му придаваше свежия вид на човек, който стои през повечето време на открито. Не бе успял да се преоблече и гледката на мускулите, играещи по тялото му, странно я развълнува. Бялата риза бе опъната по мощните му гърди, ръкавите бяха запретнати и откриваха яки, здрави китки. Тесни панталони обгръщаха мускулести, мощни бедра. Просторното помещение, в което се намираха изведнъж и се стори тясно. Дори стоейки на едно място, Кейн излъчваше аура на властност и опасност. Как бе успяла да забрави за това? Какъв странен механизъм на самозащита я бе принудил да го принизи в мислите си до нивото на обикновен мъж? Беше грешка, която нямаше да повтори отново. Кейн усети погледа из всяка клетка на тялото си. Тя като че ли нямаше намерение да заговори първа. Това хладнокръвие, което показваше и силната й самоувереност, доста го заинтригуваха. Любопитен да разбере докъде можеше да стигне самонадеяността й, той наруши мълчанието, като попита умишлено рязко. Искали сте да ме видите? Заляя вълна на удовлетворение. Не беше я познал. Шапката с вуала й бе дала малко предимство. Маскарадът нямаше да продължи дълго, но времето бе достатъчно, за да прецени противника си с мъдрите очи на възрастна жена, а не през погледа на незряла 18-годишна девойка, която знаеше всичко, но същевременно нямаше опит в нищо. Тази стая е много красива, каза хладно тя. Имам отлична икономка. Късметлия сте. Да, така е. Той влезе навътре в стаята с походката на човек, който прекарва дълго време на седлото. Обикновено тя приема неочакваните гости, но сега е излязла по работа. Кит се чудеше за коя ли я мисли. Отишла е да види знахарката. Знахарката. Тази, която прави магии, амулети и предсказва бъдещето. След 3 години в Райзън Глори, той дори и това не знаеше. Още едно доказателство, че не му беше тук мястото. Тя се е разболяла и Софрония е отишла да я посети. Познавате ли Софрония? Да. Значи живеете наблизо. Тя кимна, но не му даде повече подробности. Кейн ми посочи един стол. Не сте си казали името на Луси. Луси, имате предвид прислужницата? Виждам, че все пак не сте уведомена за всичко. Тя заобиколи стола, който й бе показал и отиде до камината, като преднамерено му обърна гръб. Кейн забеляза, че тя пристъпва много по-смело, отколкото бе присъщо на жените. Освен това, не се опита да застане в поза, която да подчертае модерната й рокля или да покаже фигурата й в най-благоприятната светлина. Изглежда не изпитваше благоговеен трепет от различните платове. Създаваше впечатление, че веднага след като наденеше първата попаднала й рокля сутрин и закопчеше копчетата й, мигновено забравяше за своята външност. Раздразнен от явното пренебрежение на непознатата, Кейн реши да я попритисне. Вашето име. Важно ли е? Гласът и нисък и дрезгав, без съмнение принадлежеше на южнячка. Може би. Интересно, защо? Кейн бе заинтригуван колкото от хитрия и начин да избягва отговорите на въпросите му, толкова и от лекото ухание на Жасмин, което се носеше от полите и възбуждаше чувствеността му. Жалко, че тя не искаше да се обърне и да му даде възможност да разгледа загадъчните й черти, едва забележими под вуалетката. Таинствена дама, подразния той, която влиза в леговището на врага, без загрижена майка или дори компаньонка. Не е много умно. Не винаги се държа разумно.
Кейн се усмихна. Нито пък аз. Погледът му се плъзна по глупавата малка шапка и тежкия кок от копринени коси, завитнати лъй. Представи си как ще изглеждат тези кадрици разпуснати по голите и белоснежни рамене. Заля го възбуда, която бе сигурен признак, че много дълго е бил без жена. Но дори да бе прекарал цялата предишна нощ между чершафите с любовница, непознатата пак щеше да пробуди желанието в него. Трябва ли да очаквам появата на ревнив съпруг, който ще заблъска по вратата ми в търсене на жена си? Нямам мъж. Не. Изведнъж му се прииска да изпита границите на нейната самоувереност. Тогава защо сте тук? Нима изборът на подходящи кандидати в окръга толкова е намалял, че благовъзпитаните дами от юга са принудени да търсят в леговището на врага. Дамата се обърна. Този път той успя да зърне под вуала блестящи очи и малък нос, с потрепващи ноздри. Уверявам ви, майор Кейн, не съм тук, за да си търся съпруг. Имате прекалено високо мнение за себе си. Аз ли? Той пристъпи по-близо. Краката му закачиха по лата й. Кит искаше да отстъпи, но се спря. Той бе хищник и като всички тях, се наслаждаваше на слабостта на своята жертва. Дори най-малкото отдръпване щеше да бъде победа за него, а тя не трябваше да показва страх. В същото време се чувстваше леко замаяна от близостта му. Усещането би трябвало да е неприятно, но беше точно обратното. Кажете ми, таинствена леди, какво друго би довело порядъчна млада жена в дома на един самотен мъж? Гласът му бе дълбок и ироничен, а сивите му очи блестяха дяволито, което накара кръвта й да кипне. Или може би, дамата не е толкова порядъчна, колкото иска да се представи? Кит надменно вирна брадичка и срещна погледа му. Не съдете за другите по себе си. Само ако знаеше колко много го развълнува мълчаливото и предизвикателство. Какви ли бяха очите и зад този полупрозрачен вуал, тъмни или в екзотичен цвят? Всичко в тази жена го интригуваше. Тя не беше глупава кокетка или парникова орхидея. По-скоро му напомняше на дива роза, растяща непокорно в най-дълбоката част на гората, дива роза с будливи тръни, готова да ободе до кръв всеки мъж, който я докосне. Първичното в него откликна на предизвикателството, което усети в нея. Какво щеше да стане, ако се промъкнеше по край тези шипове и извадеше дивата роза от дълбоките гори? Още преди той да помръдне, Кит разбра, че щеше да се случи нещо. Искаше да се обърне и да побегне, но краката й не я слушаха. Когато се взря в изсеченото му лице се опита да си спомни, че този човек е смъртният и враг. Той контролираше всичко, което й бе най-скъпо – домът, бъдещето и свободата й. Но тя винаги се бе подчинявала на инстинктите си, грохотът на сърцето и заглуши гласа на разума. Кейн бавно вдигна покритата си с белези ръка и я постави отстрани на шията й. Докосването му беше удивително нежно и безумно възбуждащо. Кит знаеше, че трябва да се отдръпне назад, но тялото и краката й не се подчиниха. Палецът му погали брадичката й, мина по край ръба на вуала и се върна обратно към падинката за духото й. Ласката по копринената й кожа изпрати сладостни тръпки по цялото й тялото. Същият този палец докосна изящната раковина на ухото й отстрани малките кичурчета коса, които се виеха около нефритената обица. Лекият му дъх раздвижи края на вуалетката. Кит се опита да отстъпи, но беше като парализирана. И тогава той наклони глава. Целувката му бе нежна и убедителна. Тя по нищо не напомняше атаката на лигавата и гнусна уста на съдружника на Хамилтън Удуърд. Ръцете на Кит сами се повдигнаха и обгърнаха раменете му. Усещането от топлината на мускулестата му плът се сля с удоволствието от целувката и младата жена се изгуби в море от чувства. Устните му се отвориха и се заиграха с затворената й уста. Силните му ръце обхванаха талията й. Нищожното пространство между телата им изчезна напълно. Кит едва не загуби остатъка от разума си, когато гърдите му се притиснаха към нейните, а бедрата му опряха в плоския й корем. Влажният връх на езика му започна своята нежна магия, вмъквайки се между устните й. Шокиращата интимност я възпламени. Див порив от изгарящи усещания премина през всяка частица от тялото й. През неговото също. Те изгубиха своята същност. За Кит, Кейн вече нямаше име. Той беше типичният мъж, свиреп и взискателен. А за него, таинственото, скрито под вуала създание в обятията му се оказа всичко, което търсеше в една жена. Но досега не бе намерил. Той губеше търпение.
Езикът му се промъкна по-дълбоко, твърдо решен да премине през бариерата на зъбите и да получи пълен достъп до вътрешността на сладката й уста. Необичайната агресия отрезви малко Кит. Нещо не беше както трябва. Той прокара ръка по гърдите и реалността я заля като студена, осъдителна вълна. Тя издаде сподавен вик и отскочи назад. Кейн беше потресен много повече, отколкото му се искаше да признае. Стана така, че се натъкна на тръните много по-рано, отколкото очакваше. Тя стоеше пред него, гърдите й се повдигаха, а дланите й бяха здраво стиснати в юмруци. С песимистична увереност, че останалите черти на лицето й няма да му направят такова впечатление като устните й, Кейн протегна ръка и повдигна нагоре вуалетката. Не я позна веднага. Може би, защото погледът му прекалено бавно се плъзгаше по високото й, гладко чело, гъстите тъмни вежди, дългите мигли, обрамчващи огромни виолетови очи, малката решителна брадичка. И всичко това, заедно с дивата роза на устните й, от които бе пил жадно, говореха за жива, необикновена красота. Едва сега почувства нещо подобно на неловкост, натрапчиво усещане за нещо познато и не много приятно, скрито някъде в най-отдалечените кътчета на паметта му. Видя как ноздрите на малкия й прав нос потрепват, като крилца на колибри. Тя сви устни и вдигна глава. Именно по този жест я позна. Кит забеляза как светло-сивите ириси се изпълват от черните му зеници, но бе твърде шокирана от случилото се между тях, за да се отдръпне. Какво ставаше с нея? Този мъж и бе причинил толкова много злини. Как можа да забрави за това? Изведнъж почувства гадене от гняв, ужас и срам. От коридора се чу странен шум, все едно някой ръсеше зърна на царевица по дървения пот. Кълбо от черно-бели косми влезе в стаята и се втурна към Кит. Мерлин? Кучето наклони глава, сякаш я изучаваше, но я позна много по-бързо, отколкото Кейн. С три излайвания приветства старата си приятелка. Кит падна на колене и без да обръща внимание на мръсните петна от лапите по гълъбово-сивата си пътна рокля, прегърна Мерлин и му позволи да оближе лицето й. Шапката й падна на килима, старателно сресаната й коса се разпиля, но на нея й беше безразлично. Гласът на Кейн, леден като полярен вятър в долина, я върна към реалността. Виждам, че дори в училището не са успели да направят от теб дама. Ти все още си същото своенравно създание, каквото беше преди 3 години. Кити сумтя презрително и изтърси първото нещо, което й дойде на ум. Ядосваш се, защото кучето се оказа много по-умно от теб. Глава 8. Малко след като Кейн напусна стаята се чу познат глас. Луси, пак си пуснала в къщата това куче? Той се промуши покрай мен, мис Софрония. Покрай мен нямаше да се промуши. Кит се усмихна, когато долови бързите делови стъпки. Прегърна Мерлин и му прошепна. Няма да й позволя да те нарани. Софрония нахълта в стаята, но внезапно спря, като видя непознатата дама. О, извинете, Луси не ми каза, че имаме посетител. Кит вдигна нагоре глава и се усмихна палаво. Кит. Ах на Софрония. Господи, наистина ли си ти? Със смях, гостенката скочи на крака и се хвърли към нея. Разбира се, че съм аз, кой друг? Двете жените се прегърнаха под възторжения лай на обикалящия около тях Мерлин. Толкова е хубаво, че те виждам. О, Софрония, ти си станала дори по-красива, отколкото те помня. Аз. Погледни себе си. Изглеждаш, все едно си слязла от страниците на дамско списание на Леди Кодей Звезда. Звезда дамско списание на Леди Кодей, алтернативно издание, известено като списание Кодей или списание за жени в САЩ, публикувано в Филаделфия. Това е най-широко разпространеното списание в периода преди гражданската война. Пехре. Всичко това е благодарение на Елзбет. Кит отново се разсмя и сграбчи Софрония за ръката. Паднаха на дивана и се опитаха да запълнят 3-те години раздяла. Кит знаеше, че вината за рядката им кореспонденция е само нейна. Софрония не обичаше да пише писма, а малкото, които беше написала, бяха пълни с възхвала за стореното от Кейн за плантацията, но въпреки това отговорите на Кит бяха винаги язвителни. Накрая Софрония беше спряла да пише напълно. Кит си спомни колко се бе зарадвала на подобренията в къщата, които бе направила Софрония. Да не ги признае сега, щеше да бъде глупаво и дребнаво, и тя я похвали за всичко свършено. Софрония се опиваше от думите на Кит. Знаеше,
че цялата къща блести благодарение на нейните грижи и че има пълното право да се гордее с това. Но в същото време започнаха да я терзаят познатите усещания на неприязан и любов, които винаги я измъчваха в присъствието на Кит. Дълги години Софрония бе единствената, която се бе грижила за нея, а сега Кит бе станала жена с опит и познанства, които не можеше да сподели с старата си приятелка. Беше красива и горда, чувстваше се като у дома си в един свят, в който Софрония никога нямаше да влезе. Старите рани се отвориха. Само не си въобразявай, че сега можеш да си пъхаш носа в моите работи и да ми нареждаш как да ръководя къщата. Кит се усмихна леко. Дори и не съм си помислила за това. Всичко, което ме интересува, е земята. Полетата. Нямам търпение да разгледам наоколо. Негодуванието на Софрония изчезна и на негово място се появи притеснение. Съжителството на майора и Кит под един покрив щеше да доведе до неприятности. Старата спалня на Розмари бе обновена в розови и махестозелени цветове. Това напомняше на Кит за вътрешността на зряла диня, където розовото месо граничеше с бледия блясък на кората. Радваше се, че тази прохладна и красива стая е нейна, макар да бе следващата по хубост след спалнята на Кейн. Фактът, че двамата ще споделят обща дневна, я правеше неспокойна, но поне щеше да има възможност да го наблюдава. Как можа да му позволи да я целуне така? Този въпрос, който се опитваше да не си задава, и действаше като юмрук в корема. Наистина, беше го отблъснала, но не и преди да я бе целунал толкова страстно. Ако на негово място бе Брандън Пърсел, можеше да разбере, но как можа да направи такова нещо с Байрон Кейн? Спомни си лекцията на мисис Темплтън за греха на Ева, в навечерието на завършването. Със сигурност само една безсрамница би могла да се забрави така, и то с най-злия си враг. Може би с нея нещо не беше наред. Глупости. Просто бе изтощена от пътуването, а и бърборенето на мис Доли би довело всеки го до лудост. Твърдо решена да не мисли повече, Кит съблече роклята и застана пред умивалника по долна риза и фуста. Къпането отдавна бе станало едно от любимите й удоволствия. Не можеше да повярва, че някога бе мразила сапуна и водата. Какво глупаво дете е била преди? Глупава за всичко, освен за омразата си към Кейн. Проклинаше тихо под носа си, навик, който дори Елсбет не успя да изкорени. Преди да напусне дневната, Кейн бе наредил да се срещнат след вечеря в библиотеката. Щеше да бъде твърде преувеличено да се каже, че Кит с нетърпение очаква разговора. В същото време той трябваше да разбере, че тя вече не е онази незряла, 18 годишна девойка. Луси бе разопаковала вече багажа и когато за миг хвърли поглед на една стара рокля и се прииска да изскочи на двора и да продължи с разглеждането на родния си дом. Но скоро трябваше да слезе долу и да продължи битката. На сутринта щеше да има достатъчно време. Избра бяла рокля с разпръснати по нея букетчета незабравки. Горната пола бе ушита така, че между предните гънки се откриваше долната фуста в тон с цветята. Кейн, дяволите да вземат душата му, и бе предоставил щедра издръжка за дрехи и Кит се бе обзавела с красиви туалети. Голяма част от тях дължеше на Елсбет, която бе заявила, че вкусът ѝ е твърде хаотичен и никога не я пусна сама по магазините. Наистина, дължеше всичко на приятелката си, Кит бързо се уморяваше от суетата и необходимостта да избира, затова се съгласяваше с всичко, което ѝ предлагаха продавачите. Нетърпеливо измъкна фибите. Тази сутрин бе сресала косата си в испански стил, разделена по средата и стегната на прост кокнатила. Няколко кичурчета беше оставила пуснати върху челото и страните си, и заедно с черните обеци, и придадоха елегантност, която беше идеална за първата й среща с Кейн. Повече нямаше да търпи да ограничават свободата й. Разреса косата си докато заблестя, след това я вдигна и я закрепи с филиграновите гребени, които Елсбет бе подарила. Буйните кадрици нападаха по раменете й. След като постави на китките си малко от любимия си жасминов парфюм, беше готова да отиде при мис Доли. Когато почука на вратата й, Кит се зачуди, как крехката й спътница щеше да се справи с срещата си на вечеря с героя Янки. Почука втори път и когато никой не й отговори, бутна вратата. Мис Доли седеше сгушена в люлеещия се стол въгъла на тъмната стая. По набръчканите и бузи се стичаха сълзи, които тя безуспешно се опитваше да изтрие с парцаливо парче, което някога е било светло сине носна кърпичка. Кит се втурна към нея. Мис Доли, какво се е случило? По-възрастната жена изглежда не я чуваше.
Кит коленичи пред нея. Мис Доли. Здравей, мила, промърмори тя. Не разбрах, че си влязла. Защо плачете? Кит стисна ръцете й. Кажете ми какво не е наред. Нищо, наистина. Глупави спомени, как играехме на кукли с сестра ми като деца. Играехме в беседката под лозницата. Спомените са част от старостта. Вие не сте стара, мис Доли. Погледнете се. В тази бяла рокля изглеждате свежа като пролетен ден. Опитвам се да не се отпускам, призна мис Доли и се изправи в стола, докато бършеше мокрите си страни. Понякога, в дни като днешния, си спомням за неща, които са се случили преди много години и това ме натъжава. Какви неща? Мис Доли я потупа по ръката. Хайде сега, скъпа. Не искаш да слушаш моите глупости. Вие не говорите глупости, възрази Кит, макар преди няколко часа навика на компаньонката и да говори за всичко, което и дойдеше на ум, я беше побъркало. Ти имаш добро сърце, Катрин Луис, разбрах го от пръв поглед. Бях много щастлива, когато ми предложи да те съпровождам обратно до Южна Каролина. Тя поклати толкова енергично глава, че лентите на шапката й затрептяха. Не ми харесва на север. Всички говорят толкова високо. Не обичам янките, Катрин. Съвсем не ги харесвам. Разстроена сте заради срещата с майор Кейн, така ли? Кит погали ръката на мис Доли. Не трябваше да ви водя тук. Мислех само за себе си, но не и за начина, по който ще ви повлияе. О, скъпа, не си струва да се виниш заради глупостта на една безумна старица. Няма да ви позволя да останете, ако това ще ви направи нещастна. Очите на мис Доли се разшириха от оплаха. Но аз нямам къде другаде да отида. Тя скочи от стола и започна отново да плаче. Глупости. Обикновени глупости. Това е всичко. Аз. Сега ще се измия и ние ще слезем на вечеря. Минутка. Само минутка. Дори по-малко. Кит стана и прегърна слабите й рамене. Успокойте се, мис Доли. Няма да ви отпратя. Ще останете с мен толкова дълго, колкото вие пожелаете. Обещавам. Надежда проблесна в очите на нейната компаньонка. И няма да ме отпратиш. Никога. Кит погали пухкавите бели ръкави на роклята и я целуна по бузата. Направете се красива за вечерята. Мис Доли погледна нервно към коридора, който се намираше извън сигурното убежище на стаята й. Да, добре, скъпа. Моля ви, не се притеснявайте за майор Кейн, усмихна се Кит. Просто си представяйте, че забавлявате генерали. След 10 минути прекарани пред огледалото, мис Доли реши, че е готова. Кит бе толкова щастлива, че възрастната жена успя да се възстанови, че нямаше нищо против да я почака. Докато слизаха по стълбите, мис Доли започна да се суети около нея. Почакай за минутка, скъпа. Горната ти пола е малко изкривена. Прехапа езика си, докато оправи дрехата. Бих желала да се грижиш за външния си вид повече. Не искам да бъда критична, но не винаги изглеждаш толкова чиста, колкото би трябвало да бъде една млада дама. Да, мем, промърмори Кит с най-смирения си глас, който никога не успя да заблуди мисис Темплтън, но винаги вършеше работа пред мис Доли. В същото време мислено си обещаваше да удуши Байрон Кейн с голи ръце, ако изплашеше с нещо бедната жена. Точно тогава той излезе от библиотеката. Беше облечен неофициално с черни панталони и бяла риза, косата му бе все още влажна от банята. Кит злорадо се усмихна. Беше твърде невъзпитан, за да се облече подходящо за вечеря, след като знаеше, че на масата ще присъстват дами. Кейн вдигна глава и ги видя да приближават. Нещо, което Кит не можеше да разчете, проблесна в очите му. Сърцето изби по-бързо. Споменът за безумната им целувка по крибузите и с руменина. Пое си дълбоко дъх. Предстоеше и трудна вечер. Трябваше да забрави за случилото се и да се държи с достоинство. Външният му вид щеше да ужаси мис Доли. Кит се обърна, за да я успокои, но видя, че устните на възрастната жена са извити в кокетна усмивка. Мис Доли протегна малката си ръка, облечена в дантелена рукавица и я спусна грациозно надолу като дебютантка. Мой мили, скъпи генерале, не мога да ви опиша каква чест е за мен, сър. Не можете да си представите колко дълги часове прекарах на бедните си колене, молейки се за вашата безопасност. Никога, и в най-смелите си мечти не съм си представила, че ще имам честта да ви срещна. Тя пъхна малките си пръстчета в голямата длан на Кейн.
Аз съм компаньонката на Катрин, Доротея Пинкни Калхун, една от колумбийския клон на Калхунови, и приклекна в дълбок реверанс, който би направил чест на всяка темплтънска дама. Кейн погледна с недоумение горната част на шапката и скадрици. Възрастната жена се изправи, главата й стигаше до третото копче на ризата му. Ако има нещо, каквото и да е, което бих могла да направя за по-приятното ви пребиваване в Райзън Глори, генерале, само кажете. От този момент, от този миг, ме считайте за най-преданата ви слугиня. Ресниците на мис Доли запърхаха с такава тревожна скорост, че Кит се оплаши да не ослепее. Кейн се обърна към Кит за обяснение, но тя също бе озадачена. Той прочисти гърлото си. Вижте, страхувам се, че сте направили грешка, мадам. Не съм дослужил до чин генерал. Всъщност, сега съм в оставка и изгубих връзка с армията, макар че някои все още ме наричат майор. Мис Доли се изкиска непринудено. О, боже, боже! Колко съм глупава! Хванахте ме като коте в сметана! И тя понижи гласа си до конспиративен шепот. Забравих, че сте под прикритие. И трябва да призная, че добре го правите. Нито един шпион и нянки не би могъл да ви познае. Жалко само, че е трябвало да обръснете брадата си. Обожавам мъже с бради. Търпението на Кейн свърши и той се обърна към Кит. За какво говори тя? Мис Доли притисна пръсти към ръката му. Е, не е нужно да се разстройвате. Обещавам, когато сме в компания да бъда много дискретна и да се обръщам към вас с майоре, скъпи ми генерале. Гласът на Кейн прозвуча предупредително. Кит. Мис Доли цъкна с език. Тихо, тихо, генерале. Не трябва да се притеснявате за Катрин Луис. По-предана дъщеря на конфедерацията не съществува. Тя никога не би издала истинската ви самоличност, нали, скъпа? Кит се опита да отговори, дори отвори устата си, но от нея не излезе нищо. Мис Доли хвана ветрилото си от кокоши пера, което висеше на тънката й китка, и я удари с него по ръката. Кажи незабавно на генерала, че това е така, скъпа. Ти никога няма да го предадеш. Бедният човек има достатъчно проблеми, за да добавя и това бреме. Хайде сега. Кажи му, че може да ти има доверие. Кажи му. Можете да ми се доверите, изграчи Кит. Кейн я изгледа свирепо. Мис Доли се усмихна и подуши въздуха. Ако не ме лъже носът ми, за вечеря ще имаме пиле фрикасе. Признавам, че изпитвам пристрастие към това ястие, особено, ако към него се прибави щипка мускатово орехче. Тя хвана Кейн под ръка и се отправи към трапезарията. Знаете ли, генерале, има голяма вероятност с вас да се окажем далечни роднини. Според моята пралеля, Фиби Литълфелд Калхун, клон от бащиния ми род е свързан чрез брак с клана Ли от Вирджиния. Кейн спря като закован. Опитвате се да ми кажете, мадам, че вие в действителност, наистина ме мислите за генерал Робърт Ли? Мис Доли отвори уста, за да отговори, но за нещастие отново се разкиска. О, не, не, няма да ме хванете така лесно, генерале. Обидно е да ме изпитвате отново, след като се заклех, че може да разчитате на мен. Вие сте майор Байрон Натаниел Кейн. Катрин Луис ми го каза достатъчно ясно. След това го погледна и му намигна многозначително. По време на вечерята Кейн бе мрачен, а Кит загуби обичайния си апетит. Сега, освен че се налагаше да търпи присъствието му и да живее с спомена за целувката им, трябваше да изтърпи притеснението, че е посяла семената за поредната лудост на мис Доли. Компаньонката обаче не забелязваше напрегнатото мълчание и без затруднение запълваше паузите. Чурликаше непрекъснато за фрикасето, за далечните си роднини, за целебните свойства на лайката, докато лицето на Кейн не потъмня като буреносен облак. Когато десертът бе сервиран, той изпадна в пълен ужас от предложението на възрастната дама да си направят след вечеря неофициална рецитация на поезия в салона. Имате лош късмет, мис Калхун. Погледът му се плъзна по масата. Катрин Луис донесе от Ню Йорк секретни съобщения. Страхувам се, че трябва да се видим с нея насаме. Едната му вежда се изстреля нагоре. Веднага. Мис Доли засия. Но разбира се, скъпи генерале, не е нужно да казвате и дума повече. Отивайте. Аз ще остана тук и ще се насладя на този вкусен джинджифилов кейк. Ах, не ми се е налагало. Вие сте истинска патриотка, мадам. Той избута стола си назад и посочи към вратата. В библиотеката, Катрин Луис. Аз. Сега.
Побързай, мила. Генералът е зает човек. И е на път да стане още по-зает. Отвърна той многозначително. Кит се изправи и се плъзна покрай него. Добре, беше време за битка. Библиотеката на Райзенглори си бе останала такава, каквато я помнеше Кит. Удобни кресла с кожа, провиснала на някои места, стояха разположени в ъглите до старото махагоново бюро. Голям прозорец внасяше светлина и веселие, въпреки тъмната кожена подвързия на книгите наредени по рафтовете. Това бе любимата й стая в плантацията и тя възнегодува срещу непознатия хумидор звезда, който стоеше върху бюрото и армейския колт, прибран в облицованата в червено дървена кутия до него. Но най-вече я подразни портрета на Абрахам Линкълн, който висеше над камината, на мястото на картината обезглавяването на Йоан Кръстител, която бе стояла там, откакто се помнеше. Звезда Хумидор, кутия за пури, изработена така, че да позволява на пурите да дишат и да се увлажняват в съответствие с препоръките на производителя. Б. П. Р. Кейн седна в стола зад бюрото, вдигна крака върху махагоновата повърхност и кръстоса глезени. Позата му бе откровено нагла, но Кит не му позволи да разбере, че това я дразни. По-рано същия ден, когато бе скрита зад вуалетката, той се бе отнасил с нея като с жена. А сега я третираше като помощник коняр. Нищо, скоро щеше да разбере, че не може да отхвърли изминалите години толкова лесно. Бях ти наредил да останеш в Ню Йорк, започна Кейн. Именно, наредихте. Тя се престори, че оглежда стаята. Този портрет на мистър Линкълн няма място в Райзенглори. Това обижда паметта на баща ми. От това, което чувам, баща ти сам е оскърбил собствената си памет. Вярно. Но все пак е мой баща и умря храбро. В смъртта няма нищо храбро. Лицето му изглеждаше сурово на мъждивата светлина на лампата. Защо не се подчини на заповедите ми и не остана в Ню Йорк? Защото заповедите ви са неразумни. Не е нужно да давам обяснения за това, което върша. Така си мислиш ти. Аз изпълних нашето споразумение, избухна Кит. Нима. В условията влизаше примерното ти поведение, възрази той. Аз завърших академията. Не ме вълнуват успехите ти в академията. Без да сваля краката си от бюрото, той се наведе напред и извади писмо от едно чекмедже. Подхвърли го. Много интересно четиво, въпреки че не бих го показал на човек, който лесно изпада в истерия. Тя го взе. Стомахът ти се сви, когато видя подписа «Хамилтън Удуърд». Мистер Кейн, мой неприятен дълг е да ви съобщя, че миналия Великден, като гост в моята къща, вашата подопечна се държа по един шокиращ начин, за който ми е трудно да намеря думи, за да опиша. Вечерта, по време на нашия ежегоден бал, Катрин нагло се опита да съблазни един от моите партньори. За щастие се намесих на време. Бедният човек бе потресен. Той има жена и деца и заема видно място в благотворителните организации. Нейното неморално поведение ме кара да се страхувам, че може би е поразена от модната болест – нимфомания. Кит смачка писмото и го хвърли върху бюрото. Нямаше представа какво е нимфомания, но извучеше ужасно. Това писмо е лъжа. Не може да му вярваш? Щях да си съставя мнение, когато имам възможност да пътувам до Ню Йорк в края на лятото и разговарям с теб. Ето защо ти казах да останеш в града. Имахме споразумение. Не можеш да се отметнеш от него, само защото Хамилтън Удуърт е глупак. Глупак ли? Да. Потвърди тя, усещайки как бузите й горят. Искаш да ми кажеш, че нямаш навика да предлагаш своята благосклонност? Разбира се, че не. Погледът му се спря върху устните й, принуждавайки я да си спомни какво се беше случило между тях няколко часа по-рано. Ако това писмо е лъжа, каза и тихо, как да си обясня, че толкова лесно падна в ръцете ми този следобед? Това ли е твоята представа за примерно поведение? Не знаеше как да се защити за нещо, което сама не разбираше, затова премина в атака. Може би ти си този, който трябва да обясни. Или винаги нападаш младите жени, които влизат в дома ти? Нападам ли? Считай се за късметлия. Бях много уморена от пътуването, каза тя колкото можеше по-високомерно. Иначе и умрукът ми щеше да се забие в корема ти. Същото се случи и с приятеля на мистер Удуърт. Кейн спусна краката си на килима. Ясно. Той не й вярваше. Интересното е, че си загрижен за моето поведение, а изглежда не си се замислил за твоето собствено.
Това не е едно и също. Ти си жена. Ах, ето какво било. И в това е цялата разлика. Погледна я раздразнено. Много добре знаеш какво имам предвид. Щом така казваш. Точно така, казвам, че незабавно се връщаш обратно в Ню Йорк. Аз пък ти казвам, че ще остана. Не си ти тази, която решава. За съжаление, това беше чистата истина, която Кит се боеше да признае. Наложи и се да мисли бързо. Искаш да се отървеш от мен, нали? И да сложиш край на това нелепо настойничество? Повече, отколкото можеш да си представиш. Тогава ще ми позволиш ли да остана в Райзън Глори? Прости ми, но не виждам каква е връзката. Тя се опита да говори спокойно. Има няколко джентълмени, които желаят да се оженят за мен. Нуждая се от няколко седмици, за да реша, кого е най-добре да избера. Лицето му помръкна. Ще решаваш в Ню Йорк. Но как ще го направя? Тези 3 години съвсем ме объркаха, а това е най-важното решение в моя живот. Трябва да разгледам внимателно предложенията и имам нужда от позната среда, за да го направя. В противен случай няма да мога да преценя правилно, а никой от нас двамата не иска това. Обяснението и не се получи много убедително, но вложи в него цялата си искреност. Лицето му потъмня още повече. Той се придвижи към камината. Някак си не те виждам в ролята на предана съпруга. Кир бе напълно съгласна с това, но все пак се обиди. Интересно, защо? Тя извика в паметта си образа на Лилит Шелтън, която обичаше да дава мнение за мъжете и брака. Бракът е това, което всяка жена иска, не е ли така? Каза Кит с онзи надут идиотски израз на лицето, който имаше нейната съученичка при подобни обяснения. Съпруга ти се грижи за нея, купува и хубави дрехи, подарява и бижута за рождения ден. Какво повече може да иска една жена от живота? Сивите очи се превърнаха в късчета лед. Преди 3 години, когато ми беше помощник коняр, ти бе трън в петата ми, но беше смела и трудолюбива. Предишната Кит Уестън не се продаваше за дрехи и бижута. Предишната Кит Уестън не беше принудена от своя настойник да завърши училище, което превръща младите момичета в примерни съпруги. Беше отбелязала точка. Той реагира с небрежно повдигане на раменете и се облегна на полицата над камината. Всичко това е в миналото. Точно миналото ме превърна в това, което съм сега. Тя пое дълбоко дъх. Имам намерение да се омъжа, но не искам да направя грешен избор. Нуждая се от време и бих искала да го прекарам тук. Той я изучаваше. Тези млади хора. Гласът му се пречупи и излезе като задавен хрип. Целувала ли си ги така, както целу на мен? Беше и необходима цялата сила, за да не погледне встрани. Дължеше се на умората от пътуването ми. А и те са твърде много джентълмени, за да ме притискат така, както направи ти. Значи са глупаци. Тя се зачуди какво имаше предвид с тези думи. Кейн се отдалечи от камината. Добре, така да бъде. Имаш 1 месец. Ако до тогава не се справиш, се връщаш обратно в Ню Йорк, си ли без съпруг. И още нещо. Той многозначително кимна към коридора. Тази лудата трябва да се махне. Нека да си почине 1 ден, след това я качи на влака. Аз ще я компенсирам. Не, не мога. Да, можеш. Но аз и обещах. Направила си грешка. Той изглеждаше толкова непреклонен. Какви аргументи трябваше да изложи, за да го убеди? Не мога да остана тук без придружителка. Малко е късно да се притесняваш за почтеността си. Може би за теб, но не и за мен. Мисля, че тя не става много за компаньонка. Веднага, щом някой от съседите я заговори, ще разбере, че е луда. Кит мигновено се хвърли в пламенна отбрана. Тя не е луда. Не можеш да ме заблудиш. Тя е само малко. По-различна. Повече от малко. Кейн я изгледа подозрително. Как така изведнъж си въобрази, че аз съм генерал и... Аз. Може би по невнимание съм споменала нещо. Ти си и казала, че съм генерал и... Не, разбира се, че не. Тя просто се страхуваше от срещата с теб. Опитах се да я развеселя. Нямах никаква представа, че ще вземе всичко насериозно. Кит му обясни какво се беше случило, когато бе отишла в стаята на мис Доли. И сега очакваш от мен да се съглася с тази шарада. Няма да ти бъде трудно, отбеляза Кит разумно. Тя и без това води сама по-голямата част от разговорите. Това не ми харесва. Но трябва.
Мразеше да го моли и думите почти заседнаха в гърлото й. Моля те. Тя няма къде другаде да отиде. Дяволите да го вземат, Кит. Не я искам тук. И мен не ме искаше, но ми разреши да остана. Каква е разликата, ако го направиш за още един човек? Огромна. Той млъкна за малко, сякаш пресмяташе нещо на ум, след това се усмихна хладно. Ти искаш толкова много от мен, но досега не чух какво предлагаш в замяна. Ще тренирам конете ти, отвърна му бързо. Мислех си за нещо. По-лично. Тя преглътна. Ще почиствам дрехите ти. Преди 3 години беше много по-изобретателна, напомни и той. Разбира се, тогава не беше толкова опитна. Колкото си сега. Спомняш ли си нощта, когато ми предложи да станеш моя любовница? Тя облиза с върха на езика сухите си устни. Тогава бях отчаяна. Колко отчаяна си сега. Намирам този разговор за неприличен, успя да каже, подражавайки на високомерния тон на Елвира Темплтън. Но не толкова, колкото целувката ми този следобед. Той я приближи още, гласът му беше нисък и леко дрезгав. За момент тя си помисли, че отново ще я целуне. Вместо това Кейн изкриви устни в усмивка, пълна с подигравка. Мис Доли може да остане, за сега. По-късно ще ти съобщя, каква отплата искам от теб. Когато той излезе от стаята, Кит остана загледана във вратата, като се чудеше дали бе спечелила или загубила. Същата нощ, Кейн дълго лежа, неподвижен в тъмнината, подложил ръка под главата си и загледан в тавана. Каква игра беше играл с нея тази вечер? Или тя беше започнала някаква игра с него? Целувката и следобед му даде ясно да разбере, че не е невинна. Но дали беше толкова необуздана, колкото твърдеше в писмото си Удуард? Не знаеше. За сега. Щеше да изчака и да наблюдава. В мислите си видя устата й, като дива роза, устните й, меки, нежни венчелистчета. Желание, горещо и неистово прониза тялото му. Едно беше сигурно. Времето, когато гледаше на нея като на дете, бе отминало безвъзвратно. Глава 9. Въпреки безсънната нощ, която беше изкарала, на следващата сутрин Кит стана рано. Обу панталони в цвят каки, които биха скандализирали Елзбет, а върху дантелената си камизола облече мъжка риза. Съжали, че ръкавите са дълги, но в противен случай ръцете й щяха да потъмнеят като калифорнийски орех. Утешаваше се с мисълта, че бялата тъкан е толкова фина, колкото бельото й, и щеше да й бъде достатъчно прохладно. Напъха края на ризата си в панталоните и закопча догоре копчетата. Когато обу бутушите се наслади на меката кафява кожа, която обгърна краката й. Това беше първият чифт хубави бутуши за езда, които някога бе притежавала и нямаше търпение да ги изпробва. Сплете косата си на дълга плитка, от която веднага се изплъзнаха малки навити кичурчета и се спуснаха над челото и около украсените с блестящи сребърни обици уши. За да пази сянка на лицето си, бе купила мъжка филцова шапка с плоска периферия и тънки кожени връзки за закрепване под брадичката. Когато приключи с туалета, хвърли поглед в огледалото и се намръщи на отражението си. Въпреки мъжките дрехи, никой не би я сбъркал с момче. Меката материя на ризата недвусмислено се обтягаше около гърдите й, а тесните панталони очертаваха женствените й бедра. Какво от това? Възнамеряваше да носи нетрадиционното си облекло само на територията на Райзън Глори, за официални излизания имаше специален костюм за езда, който ненавиждаше. Направи гримаса при мисълта, че тогава ще трябва да слага и дамското седло, което бе ползвала няколко пъти на разходка в Сентрал Парк. Колко го мразеше само, той я лишаваше от усещанията за сила и свобода, като в същото време я караше да се чувства неловко и нестабилно. Измъкна се тихо от къщата, без закуска и сутрешен разговор с Софрония. Старата й приятелка я бе посетила в стаята предишната нощ. Вежливо изслуша разказите й, но за промените в собствения си живот не спомена нищо. Когато се опита да я разпита за подробности, тя предпочете да й предаде клюките от околността, вместо да разкрие нещо за себе си. Но при споменаването на Магнус Оуен, веднага се появи старата Софрония, надменна и раздразнителна. Софрония винаги бе представлявала загадка за нея, но сега сякаш имаше много повече от това. Не бяха просто външните промени, предизвикани от хубавите дрехи и добрата храна. Изглежда приятелката й негодуваше срещу нея. Може би това чувство винаги го бе имало, но тогава Кит бе твърде млада, за да го разбере. Още по-объркващо беше,
че под тази обида, почувства старата позната любов на Софрония към нея. Когато излезе в открития двор зад къщата, Кит деликатно подуши въздуха. Миришеше точно така, както си спомняше, на топла земя и пресен оборски тор. Усети дори слабия мирис на скункс, който не беше чак толкова неприятен от разстояние. Мерлин изскочи от обора да я поздрави, тя спря, за да го почеше за душите и да му хвърли пръчка, която той донесе обратно. Конете не бяха изведени още в заграждението, затова Кит влезе в конюшнята, нова сграда, построена върху основите на старата, изгорена от янките. Токовете на ботушите и тракаха по каменния пот, който беше пометен толкова старателно, както по времето, когато самата тя се грижеше за обора. От 10-те бокса, само 4 бяха заети, като в 2 от тях имаше впрегатни коне. Огледа другите и веднага отхвърли старата кафеникава кобила, която бе твърде кротка и приятелски настроена. Тя беше добра за неопитен ездач, но Кит отдавна не беше такава. Последният кон я развълнува. Беше черен като нощта, с бяла звезда в средата на челото. Голямо, мощно животно, почти 18 лакътя високо, с умни, живи очи. Тя протегна ръка, за да погали дългата му елегантна шия. Как се казваш, момче? Животното тихо изцвили и завъртя рязко глава. Кит се усмихна. Мисля, че с теб ще станем добри приятели. В този момент вратата на конюшнята се отвори и тя видя да влиза момче, може би 11 или 12 годишно. Вие ли сте мис Кит? Да. А ти кой си? Аз съм Самуел. Майорът ми нареди да ви предам, да вземете леди, ако искате да яздите. Кит подозрително погледна към старата кобила. Леди. Да, мем. Съжалявам, Самуел, и тя поглади копринената шия на жребеца. Ще оседлаем този, вместо нея. Това е съблазен, мадам. Майорът най-строго ми нареди да не взимате съблазен, а да яздите леди. Каза ми още, че ако ви позволя да изведете жребеца от обора, ще ми съдере кожата от бой, а на вас ще ви се наложи да живеете с тази вина. Кит едва не избухна при този толкова явен шантаж. Кейн надали щеше да изпълни заплахата си по отношение на Самуел, но сърцето на този човек беше жестоко, както на всеки негодник янки, така че не можеше да рискува. Погледна скупнеш съблазен. Никога не бе виждала по-хубав кон от него. Оседлай, леди, въздъхна тя. Ще поговоря с мистър Кейн. Както предположи, кобилата се интересуваше повече от свежата трева, отколкото от разходка из полето. Скоро Кит прекрати опитите си да я накара да се движи по-бързо от лек тръст и съсредоточи вниманието си на промените наоколо. Всички стари бараки на робите, освен няколко, бяха унищожени. Не си бе позволявала да мисли за тази част от плантацията и сега се зарадва, като видя разчистеното пространство. Тези, които бяха оставени, бяха ремонтирани и боядисани. Около тях и пред входните им врати имаше цветя и градини. Махна за поздрав на децата, играещи в сенките на евкалиптите, под които някога и тя бе лудувала. Когато стигна началото на първата засадена площ, слезе от коня и тръгна да разгледа. Младите памукови растения бяха покрити с тесни пъпки. Гущерче изпълзя от почвата близо до ботуша и тя се усмихна. Гущерите и жабите, заедно с лястовиците и присмехулниците унищожаваха бръмбарите, които изяждаха листата на памуковите насаждения. Беше твърде рано да се каже, но изглежда Кейн щеше да получи добра реколта. Кит почувства смесица от гордост и гняв. Това трябваше да бъде нейната реколта, не неговата. Огледа още един път добре познатата и земя и към завладелите я вече чувства се прибави и паника. Плантацията изглеждаше много по-преуспяваща, отколкото си бе представила. Какво щеше да стане, ако парите й не бяха достатъчни, за да я откупи обратно? Дори не искаше да си помисли за ужасната възможност, Кейн да откаже да я продаде. Трябваше по някакъв начин да получи достъп до счетоводните книги. Отиде при леди, кротко пасяща детелини, и грабна юздата, която не си беше направила труда да завърже към някое дърво. Използва един пън, за да се качи на седлото и се отправи към езерцето, където бе прекарала в плуване много щастливи часове през летата. Всичко беше както го помнеше, чиста изворна вода и бряг, обрасъл с върби. Обеща си да поплува някой път, когато щеше да е сигурна, че никой няма да я притеснява. Стигна до малкото гробище, където бяха погребани най-близките й роднини, и се облегна на желязната ограда.
Тялото на баща й лежеше в братската могила в Хардин Каунти, щата Тенеси, недалеч от църквата Сило. Гробът на Розмари Уестън се намираше в най-отдалечената част, до оградата. Кит въздъхна тежко и подкара кобилата към югоизточната част на плантацията, където се намираше новата предачница, за която бе чула от Брандън Пърсел. Преминавайки през малка горичка, тя видя спънат кон и реши, че това трябва да е Вандел, жребецът, за който и разказваше Самуел, докато оседлаваше Леди. Животното не беше лошо, но тя тъгуваше по Аполон. Спомни си какво беше казал Магнус за Кейн. Майорът не си позволява да се привързва към това, което обича. Той подарява конета и книгите си, преди да се привърже твърде много към тях. Когато заобиколи дърветата пред погледа и се появи новата предачница. Южните щати обикновено изпращаха изчистения памук в Англия за по-нататъчна обработка. След войната, шепа плантатори бяха построили няколко предачници, където изтегляха памука в нишки. Компактните шпули заемаха много по-малко място в параходите, отколкото обемните бали, докато ги превозват до тъкачниците в Англия. По този начин се икономисваха пари за транспорт. Скоро тази идея щеше да получи широко приложение. Но Кит не желаеше това да става и на територията на Райзенглори. Предишната нощ бе разпитала Софрония и бе узнала, че Кейн не е закупил тъкачни станове. Това щеше да бъде само предачница. Памукът щеше да се почиства, разчепква и да се изтегля в нишки на становете. Пред нея се извисяваше продълговато тухлено здание на 2,5 етажа с много прозорци. Сградата беше много по-малка в сравнение с огромните предачници в Нова Англия по реката Меримак, които бе виждала на снимка, но изглеждаше огромна и заплашителна за размерите на Райзенглори. Това много усложняваше нещата. От предачницата се чуваха ударите на чукове и гласовете на работници. Трима мъже работеха на покрива, а четвърти, натоварен с керамиди на гърба си, се изкачваше по стълбата, облегната на стената на сградата. Всички бяха съблекли ризите си. Когато един от тях се изправи, вълна от мускули се раздвижи върху гърба му. И макар да не виждаше лицето му, тя го позна. Приближи към постройката и слезе от коня. Широкоплещест мъж, тикащ количка, я забеляза и побутна работника до себе си. Двамата спряха работа и се вторачиха в нея. Постепенно на строителната площадка се възцари тишина, работниците един по един започнаха да излизат от сградата или се надвесваха през прозорците, за да видят младата жена облечена в мъжки дрехи. Кейн, учуден от неочакваната тишина, погледна надолу. Видя само върха на плоска шапка, нямаше нужда да вижда лицето под нея, за да познае своя посетител. Един поглед по тънкото, женствено тяло, така ясно очертано от бялата риза и панталоните, които обгръщаха чифт дълги стройни бедра, му каза всичко необходимо, което трябваше да знае. Поклати глава и се спусна по стълбата. Когато застана пред Кит, започна да я изучава внимателно. Боже, колко беше красива! Бузите й горяха от смущение. Трябваше да облече скромния костюм за езда, който толкова много ненавиждаше. Вместо да я порицае, както очакваше, Кейн сякаш се наслаждаваше на мъжкото й облекло. Ъгълчетата на устните му се повдигнаха. Може да си обута с панталони, но със сигурност не изглеждаш вече като недорасъл помощник коняр. Доброто му настроение я подразни. Спри! Какво? Да се усмихваш. Не може ли да се усмихвам? Не се препоръчва. Изглеждаш глупаво. С твоята физиономия можеш само да се мръщиш и ръмжиш на околните, за нищо друго не става. Ще се опитам да го запомня. Хвана я за ръката и я побутна към вратата на предачницата. Хайде, ела да ти покажа какво правим тук. Въпреки че строителството на сградата беше към края си, вътре бе монтиран само парния двигател, който щеше да задвижва становете. Кейн разказваше за приводни ремъци и вретена, но Кит не можеше да се съсредоточи. Той трябваше да си облече ризата, преди да започне да я развежда. Запозна се с рижав мъж на средна възраст, който Кейн представи като Джейкъб Чайлдс от Нова Англия, бе го наел от предачниците в Провиденс. За първи път научи, че през последните години, Кейн на няколко пъти бе пътувал на север, заради тамошните текстилни фабрики. Ядоса се на факта, че той нито веднъж не я бе посетил в академията и му го каза. Не съм помислил за това, отговори и спокойно. От теб не става никакъв настойник. Няма да споря с теб за това. А какво щеше да стане, ако мисис Темплтън всеки ден ме передашеше?
едва ли. Най-вероятно ти щеше да я застреляш, така че нямаше за какво да се притеснявам. Тя видя колко много се гордее той с предачницата, но когато излязоха отново на двора, не намери сили в себе си да го поздрави за свършената работа. Искам да поговоря с теб за съблазен. Но Кейн беше разсеян. Тя погледна надолу, за да види това, което отвличаше вниманието му и разбра, че слънчевите лъчи ясно очертават контурите на тялото й, което не се виждаше толкова добре в полумрака на сградата. Премести се в сянката и обвинително посочи с пръст Лейди, която унищожаваше тревата по полянката. Този кон е почти толкова стар, колкото Миздоли. Искам да яздя съблазен. Кейн с труд премести погледа си върху лицето й. Той е твърде буен за жена. Знам, че Лейди е стара, но ще трябва да се задоволиш с нея. От 8 годишна яздя коне като съблазен. Съжалявам, Кит, но този кон е опасен, дори и за мен. Но ние не говорим за теб, спокойно отбеляза тя. А за някой, който знае как да го язди. Кейн изглеждаше повече развеселен, отколкото ядосен. Така ли мислиш? Искаш ли да се убедиш? Ти на вандал, аз на съблазен. Ще започнем от портата до плевнята, по край езерото, кленовата горичка и ще завършим точно тук. Няма да се оставя да ме провокираш. О, не съм си и помислила да те провокирам, усмихна му се сладко тя. Предизвиквам те. Обичаш да живееш опасно, така ли, Катрин Луис? Това е единственият начин. Добре. Да видим, какво можеш. Той щеше да се състезава с нея. Едва не закрещя от радост, изчаквайки го да вземе ризата си от дървеното магаре. Докато я закопчаваше, той раздаде команди на мъжете, които се бяха скупчили наоколо и я зяпаха. След това грабна широкополата си шапка, украсена с мазна лента, свидетелстваща за дълги години служба, и я нахлупи на главата си. Ще се срещнем при конюшнята, и напусна поляната, без да си направи труда да я изчака. Лейди, мечтаеща за овеса, който я очакваше в яслата, се отправи към обора много по-бързо отпреди, но въпреки това пристигнаха на мястото след Кейн. Съблазен бе вече оседлан и Кейн проверяваше коланите на седлото. Кит демонстративно подаде юздите на кобилата на Самуел, доближи се до жребеца и прокара ръка по муцуната му. Готова ли си? Попита Кейн. Готова съм. Той й помогна да се качи на седлото. Щом почувства тежестта й, съблазен започна да подскача и да се върти в кръг, и на Кити бяха необходими всички умения, които притежаваше, за да го укроти. Когато жребеца се успокои, Кейн възседна вандал. Докато пресичаше двора, Кит се опияняваше от усещането за овладяната мощ на животното и едва удържаше желанието си да я пусне на воля. С неохота дръпна юздите и приближи портата. Който пръв стигне до предачницата, печели, обяви Кит. Кейн докосна с палец козирката на шапката си. Няма да се състезавам с теб. Какво искаш да кажеш? Очуди се Кит. Това надбягване и беше необходимо. Искаше да се пребори с него в нещо, в което ръста и силата му нямаше да имат значение. На седлото разликата между мъжа и жената изчезваше. Това, което казах. Нима героят от Мисионари Рич се страхува да загуби от жена пред очите на своите работници. Кейн леко присви очи от ярката светлина на утринното слънце. Не трябва да доказвам абсолютно нищо. А на теб няма да ти се отдаде възможността да ме провокираш. Тогава защо дойде, след като няма да се състезаваш? Исках да проверя дали хвалбите, които изрече там, са истина или само прах в очите. Тя отпусна ръката си върху седлото и се усмихна. Не съм се хвалила. Просто изтъквах факти. Думите ти нямат стойност, Катрин Луис. Нека да видим какво можеш в действителност. Преди да успее да му отговори, той пришпори коня. Кит видя с каква лекота вандал премина от лек тръст в галоп. За човек с неговите размери, Кейн седеше идеално на седлото, спокойно и леко, все едно се бе сраснал с гърба на коня. Тя разбра, че като ездач, той бе добър колкото нея. Още една черна точка в списъка и с обиди. Кит се наведе над лъскавата грива на съблазен и му прошепна. Хайде, момче, нека да му покажем. Жребецът притежаваше всичко онова, на което се беше надявала. Отначало се движеха наравно с вандал, но когато почувства стремежа на коня да тича по-бързо, го отпусна и му даде воля. Завиха по край засадените полета и го насочи през празната поляна. Съблазен летеше като вятър, едва докосвайки земята.
Кит почувства суровата сила на животното под нея и всичко останало изчезна. Не съществуваше нито вчера, нито утре, нямаше го безжалостния мъж следените сиви очи, нито целувката, която не можеше да обясни. Съществуваше само великолепният жребец, който бе станал част от нея. Тогава забеляза пред себе си нисък жив плед. С натиск на колените си, тя насочи коня натам. Колкото повече наближаваха препятствието, толкова по-ниско залягаше над гривата му и притискаше плътно крака към тялото му. Почувства огромната мощ на животното, когато съблазен прескочи без усилие плета. Неохотно забави ездата до тръст и обърна назад. За сега беше направила достатъчно. Ако продължеше да натоварва коня, Кейн щеше да я обвини в безразсъдство, а тя нямаше намерение да му дава повод да държи жребеца далеч от нея. Той я чакаше в горния край на поляната. Кит спря пред него и избърса с ръкава на ризата потта от челото си. Седлото му изскърца леко, когато Кейн се раздвижи. Много добро представление. Тя мълчаливо продължи да чака присъдата му. И в Нью-Йорк ли правеше същото, когато излизаше на езда? Попита я той. Не бих нарекла това езда. С дърпане на юздата, той обърна вандал към конюшнята. Значи утре ще има шатски болки. Това ли беше всичко, което щеше да й каже? Проследи го как се отдалечава, след това заби пети в съблазен и го догони. Какво? Смяташ ли да ми разрешиш да яздя този кон, или не? Не виждам защо да не може. При условие, че го яздиш с дамско седло, да, може. Кит се усмихна и се въздържа от импулса си да обърне към поляната и да се впусне в луда езда. Пристигна в двора преди Кейн, скочи от жребеца и подаде юздите на Самуел. Дай му достатъчно време да се охлади, нареди тя на момчето. Не забравяй да му метнеш едно одеяло. Днес го натоварих достатъчно. Кейн се върна на време, за да чуе заповедта й. Самуел е почти толкова добър коняр, колкото ти беше някога, Кит, усмихна се той и слезе от коня. Но той не изглежда толкова добре в панталони като теб. В течение на 2,5 години, Софрония не престана да наказва Магнус Оуен за това, че бе застанал между нея и Байрон Кейн. Сега вратата на задната дневна, която тя използваше като офис, се отвори. Чух, че си искала да ме видиш, каза той. Случило ли се е нещо? Службата му на надзирател в Райзън Глори го бе променила. Мускулите му под меката кафява риза и тъмните панталони се бяха налели и укрепнали, и в него се усещаше издръжливост, която по-рано бе липсвала. Лицето му си бе останало гладко и красиво, но сега, както винаги в присъствието на Софрония, в краищата на очите му се появиха напрегнати бръчици. Нищо особено, Магнус, отвърна му Софрония с преднамерено снисходителен тон. Разбрах, че след обяд ще ходиш до града и исках да ти дам няколко поръчки. Без да става от стола му подаде списък, като го принуди да приближи към нея. И ме накара да дойда от полето, за да ми кажеш това. Да не съм ти момче за всичко. Той грабна списъка от ръката й. Защо не изпрати Джим? Не съм помислила за това, отвърна му, изпитвайки извратена радост от мисълта, колко бързо бе успяла да го ядоса. Освен това, Джим е заед с миене на прозорци. Магнус стисна челюсти. Предполагам, че миенето на стъкла е по-важно от памука, благодарение на който се издържа тази плантация. Боже, боже, имаш много високо мнение за себе си, така ли Магнус Оуен? Софрония стана от стола. Въобразяваш си, че плантацията ще се разори, защото надзирателят ти е напуснал полето за няколко минути. Една мъничка вена запулсира отстрани на челото му. Повдигна грапавата си от работа длан и я опря на бедрото. Не си вири много носа, жено, защото не ти отива. Неприятно е да те гледа човек. Някой трябва малко да те поукроти, преди да си навлечеш истинска беда. Някой. Кой, ти ли? Тя вдигна високо брадичка, мина покрай него и излезе в коридора. Магнус, който обикновено бе толкова уравновесен, че трудно би могло нещо да го ядоса, сега стрелна ръката си и като склещи стисна китката й. Тя ахна от изненада, когато я дръпна обратно в дневната и затръшна вратата. Точно така, отвърна и провлечено, преминавайки към познатия мек говор от своето детство. Бях забравил, че мис Софрония е прекалено добра за нас, бедните негри. Златистите й очи гневно проблеснаха при тази подигравка. Магнус я притисна с тялото си до вратата. Пусни ме. Изписка тя и го блъсна в гърдите. Въпреки че бяха еднакви на ръст,
той се оказа много по-силен. Бе все едно да се опиташ да поместиш дъб с перушинка. Магнус, пусни ме. Може би той не чуваше явната паника в молбата й, или я беше чувал прекалено често, затова вместо да я освободи, притисна раменете й към дървената повърхност. Топлината на тялото му я изгаряше дори през полата. Значи, мис Софрония си мисли, че след като се държи като бяла дама, един ден, като се събуди, наистина ще бъде бяла. И тогава никога няма да й се наложи да говори отново с някой от нас черните, освен може би, когато ни заповядва. Тя извърна глава и стисна очи, за да не вижда презрението му, но Магнус не беше приключил с нея. Гласът му стана по-мек, но думите му продължиха да нараняват. Ако мис Софрония наистина беше бяла, нямаше да й се налага да обръща внимание на чернокожия, който жадува да я притисне в обятията си, да я направи своя жена и да има деца от нея. Защо трябва да се безпокои за един черен мъж, който иска да бъде винаги до нея и да я утешава, когато се чувства самотна, или да остареят заедно в голямото му пухено легло? Не, мис Софрония не би могла да се притеснява за такива глупости. Тя е твърде добра за всичко това. И твърде бяла. Млъкни. Софрония вдигна ръце и запуши ушите си, за да не чува жестоките думи. Магнус отстъпи назад да я освободи, но тя не помръдна. Сякаш беше замръзнала. Гърбът й бе неестествено изправен, а дланите й бяха все още върху ушите. По бузите й се стичаха сълзи. С приглушен стон надзирателят я притегли в ръцете си. Започна да я гали и да напява в ухото й. Тихо, момиче. Всичко е наред. Съжалявам, че те накарах да плачеш. Последното нещо, което искам, е да те нараня. Хайде, успокой се, всичко ще се оправи. Постепенно напрежението в тялото й отслабна и за момент тя се облегна на него. Той беше толкова твърд. С него се чувстваше в безопасност. Безопасност ли? Глупости? Тя изправи рамене и вдигна гордо глава, въпреки че сълзите й не бяха пресъхнали. Нямаш право да ми говориш с такъв тон. Ти не ме познаваш, Магнус Оуен. И не дай да ме обиждаш. Но Магнус също имаше гордост. Виждам как раздаваш сластни усмивки на всеки бял и богат мъж, който погледне към теб. Но за това пък, дори не смееш да погледнеш към чернокож. А какво може да ми даде един негър? Ожесточено попита тя. Той няма никаква власт. Майка ми, баба ми, прабаба ми. Всички те са обичали черни мъже. Но когато посред нощ белият мъж нахлу в бараката, нито един от тях не можа да защити своята жена. Нито един от тях не се хвърли да спасява децата си, когато ги продаваха на пазара за роби. Нито един не си мръдна пръста, когато завързваха жените, които обичаха, голи към стълба и ги налагаха, докато гърбовете им не се превърнеха в кървави рани. Така че изобщо не ми говори за черните мъже. Магнус пристъпи към нея, но като я видя, че се извърна, отиде до прозореца. Времената се промениха, каза и нежно. Войната свърши. Ти не си повече робиня. Всички ние сме свободни. Нещата стоят по друг начин. Получихме право да гласуваме. Ти си глупак, Магнус. Мислиш си, че щом белият човек ти е разрешил да гласуваш, си му станал равен? Това не означава нищо. Разбира се, че означава. Сега си американска гражданка и си защитена от законите на тази страна. Защитена. Презрително изплю Софрония. За чернокожата жена няма никаква защита, с изключение на това, което може да направи сама за себе си. Като продава тялото си на всеки богат бял мъж, който иска да я купи. И това според теб е правилно? Софрония рязко се обърна и се нахвърли върху него. Може би ти ще ми кажеш с какво друго може да търгува негърката. Мъжете от векове се възползват от нас, без да ни дават нищо в замяна, освен деца, които после плантаторите продават. Само че аз искам повече и ще го получа. Ще имам свой дом, красиви рокли и храна до насита. И най-важното, ще бъда в безопасност. Магнус потрепери. Искаш да поставиш себе си в друг вид робство. И си мислиш, че по този начин ще си в безопасност? Софрония не се разколеба. Ако сама си избера стопанина и уговоря условията, това няма да е робство. Много добре знаеш, че ако не беше ти, досега щях да имам всичко това. Кейн нямаше да ти даде нещата, които искаш. Грешиш. Той щеше да ми даде всичко, което поискам, ако ти не беше се намесил. Магнус се подпря на извития гръб на канапето с розова дамаска. Няма човек на този свят, когото да уважавам повече.
Той ми спаси живота и аз съм готов да направя всичко за него. Кейн е честен и справедлив, и това го знаят всички, които работят за него. Никога не би накарал някой да направи нещо, ако самият той не го е правил. Мъжете му се възхищават за това, възхищавам му се и аз. Но е твърд с жените, Софрония. До сега не съм видял някоя жена да го е хванала. Той ме искаше, Магнус. Ако ти не беше влязал онази вечер, той щеше да ми даде всичко, което пожелаех. Магнус отиде при нея и я докосна по рамото. Тя се дръпна инстинктивно, въпреки че докосването му и подейства странно успокояващо. Дори и да ти го беше дал, какво от това? Попита я той. Би ли могла да скриеш треперенето, което те обхваща, когато мъж докосне дори само ръката ти? Дори покровителят ти да е бял и богат, ще се умееш ли да забравиш, че той, освен това, е и мъж? Беше се приближил прекалено много до нощните и кошмари. Тя се обърна и невиждащо тръгна към бюрото. Когато бе напълно убедена, че може да говори, без гласът и да я издаде, му отвърна студено. Имам много работа. Ако не можеш да ми изпълниш поръчките, ще пратя Джим до града. Не мислеше, че Магнус ще й отговори, но той най-накрая кимна. Ще си получиш поръчките. След това се обърна и напусна офиса. Софрония се втренчи в затворената врата, обхваната за момент от почти непреодолим купнеж да се втурне след него. Но разумът и надделя. Магнус Оуен може да бе надзирател в плантацията, но си оставаше чернокож, който не можеше да й осигури безопасност и защита.